Здравейте и добре дошли в новото видео на Impact. Днес имаме за гост Ску отново. Здрасте! Като преди да започна с епизода, който ще е доста интересен всъщност, ще правим днес Political Compass теста. Т.е. да видим десни ли сме, леви ли сме. Центристи ли сме, какви сме. Да, и преди това разбира се трябва да направим малко реклама. Първо на... не на нас, на SMS Bump, тъй са наши приятели и вече партньори. Та, SMS Bump, който не знае, може да провери епизода с Михаил Стойчев, където обяснява за най-големият екзит за 2020 година. Също така обяснява малко по-подробно за цялата мисия на SMS Bump, техните ценности, визия и така нататък. Но накратко, според нас те пишат история в момента в онлайн търговията и търсят хора. Търсят хора, тъй като се разрастват доста глобално и им трябва да имат повече хора в българският екип. Затова хората, които са запознати с програмирането, интересуват се от примерно маркетинг, дизайн, човешки ресурси, могат да видят линка в описанието и да кандидатстват. Ще имате гъвкаво работно време, гъвкаво работно място, т.е. може да бачкате на такива красиви места. И това е. Също така, доста... Може да звучи архаично това, което те правят SMS, с SMS маркетинга, но доста мощен инструмент. Ние като търговци също ползваме такава услуга. Не сме на Shopify, само заради това не ползваме SMS Bump, но все пак имаме SMS маркетинг и това е доста добър начин да върнем обратно клиенти в нашия бизнес. Особено в Близкия изток, в Африка, доколкото ми е известно, SMS маркетинга наистина прави така доста сериозни крачки и доста се развива в специално в e-commerce нишата, като тя пък тази конкретна ниша расте главоломно. Не само заради COVID, но и по принцип прави някакви ръста от по 20-30% на година, така че ако искате сте в една много голяма международна компания, един еднорог с капитализация над 1 милиард йотпо, майчната компания на SMS Bump, имате възможност да го направите и да работите от България за такава фирма и да видите как се случват нещата в една бързо развиваща се и иновативна компания с готин международен екип. Така е, да. Сега малко реклама за нас, също сме готини. То остане време за нас. Има малко време. Да. До описанието на клипа може да намерите линк към нашия сайт и да видите хората, с които работим, как сме ги нацепили, изкарали са плочки, вени, ала-бала. Много са добре. Та, ако искате и вие да влезете във форма, може да се запазите час за разговор с някой от нас дамата. Всъщност може и с Краси, с Крис, ако сте дами. И да видим дали може да помогнем и на вас да си постигнете фитнес целите. Друго, имаме добавки, бранд за добавки, протеин, креатин, витамин D, куркума. Виждате, лятото не е много готино в момента. И в принцип, Monster... Монстър ни спонсорират, изпуснаха златния момент. Да, fuck you, защото толкова време... Не, fuck you, те е супер. Готини са, кефът ни, обаче така... Нито те са ни писали, нито ние на тях, някакси не се получиха нещата. Ние решихме си направим наш по-готия напитка, която ще е за Proof Nutrition и даже най-вероятно от момента, в който гледате това видео, може дори да е налична, така че долу в описанието вижте на нашия сайт, дали случайно пък няма нещо по-готино от Monster. Дано скоро да сайта, да сме готови с тези напитки и също така нашето тайно общество, по-добро от илюминати, масони и всякакви там пирати, чудеси, нашето импакт общество, може да се присъедините в Patreon групата и да сте в нашата Facebook група. Има интересни теми, които дискутираме вътре и още стои въпроса за 100 000, който никой не отговори на него. Никой не отговори на този въпрос. Да, т.е. това е за 100 000, защото никой няма ги получи. И защото някой да ги даде, освен това. Да, няма. Супер! Да. Също така помагате и на клетия оператор да си купи още камери, за да снимаме още гледни точки този подкаст. Така е, така е. Точно така. И да направим новото студио. Добре, сега отваряме ли? Отворихте ли всички теста? Отворил съм го, първа страница. Аз ще процедирам по следния начин. Аз чета въпросите, всеки минава и дава своя отговор. И на някои въпроси ще искаме да направим някаква лека дискусия, защото са доста провокативни и да обосновем в някаква степен нашия избор, като нито един от нас тримата не му пука за мнението на другия, така че аз се повлиявам от това, което отговорил. За вашето също не му пука, между другото. И има правило за това.
Точно така. Обосноваване, което представлява, че имаме максимум... Айде да са две изречения, защото той там в едно изречение не може... Не може да се представи. Никакъв шанс да се обоснова в две изречения по принцип. Да, бе, смисъл една-две минути се опитаме да го направим кратко, просто ако някой тръгна много се обяснява, другите му слагат хикса. Добре. И толкова. Добре, да. Екстра. Сега. Може да го правите вие между другото паралелно този, този тест, да видите и вие как ще се представите. Но първият въпрос е следния. Ако икономическата глобализация е непредотвратима, тя трябва предимно да служи на човечеството вместо на интересите на транснационалните корпорации. Като опциите за всеки един отговор, за всеки един въпрос са силно против, против, за и силно за, силно в подкрепа. Като аз случая се съгласявам, не се съгласявам на 100%, но все пак съгласявам, че ако има икономическа глобализация, тя трябва да служи предимно на човечеството. Обосновката е много набързо, че ако служи само на човечеството, тези компании няма да имат никакъв стимул да правят нищо иновативно и смислено. Аз нямам какво да добавя тук. В смисъл тук в общи линии сме на едно мнение. Аз съм disagree. Значи, ти имаш какво кажа. Да, по принцип е добре първо отговаряме и после да обяснявам май защо. В смисъл, четеш въпроса, цъкаме си, макар че аз го цъкна вече, да? Ти си го цъкнал вече. Да, така е. Добре. Просто това, каквото и да кажа, аз ти няма съгласиш с мене, просто така е така. Аз ще обясня защо съм цъкнал disagree тук. По принцип цялата идея за, за помощта на човечеството звучи супер. Работа е там обаче, че повечето компании, които се развиват на глобално ниво, те вече го правят това нещо. Няма, почти няма бизнес, който да е толкова тегъв за човечеството, че да, поне не според мен, че да, как кажа, да, ще те, да ще го... очудя. Не бе, то ясно, че има. Всичко обаче... свързано с агрикултура, всичко свързано с добив на енергия, всичко, което се случва в третия свят, там е леш. Да, и те са против... Група хора са малтретирани дори, за да могат да, да имаме това, което ние имаме в момента. Обаче, ние купуваме ли тези неща по принцип? Масата хора ги купуват. И шоколади си купуват, и какао си купуват, така. И така нататък. Обаче, да. Обаче по този натиск и заради всички тези неща, които стигат вече до нас в днешно време, и това е последния ми коментар, има огромно напрежение върху тези компании да направят някаква промяна и, и промяна се случва. Ако видиш пазара на какао и на кафе, от каква трансформация е преминал, условията са доста по-хумани, ние пак си купуваме същия шоколад и му се наслаждаваме. Да, обаче виж как самият пазар, ние хората се опитваме да ги притиснем. Тоест, рано или късно това се, това се случва, обаче тези компании вече могат да си го позволят, вече имат капитала и тъна и тъна. Те преди това са го имали, ако гледаш Несле. Затова може, аз, съм, знам, аз си оставам с, с моето мнение. Ето, ясно, че останеш. Аз си оставам с disagree, защото... Да. Малко между другото този Political Compass тест е малко баяст към лев. В смисъл, въпросът може да бъде зададен по съвсем друг начин. И според мен е малко баяст към лявото, но няма никакво значение. Да. Така или иначе, тук липсва неутралната опция и мен това ми харесва. Защото трябва да вземеш позиция, да. А не да си се неутрално и да избягваш трудните въпроси, до които ще стигнем. Да. Супер. Винаги бих подкрепил моята държава, без значение дали е в правото си или в грешка. Аз казвам disagree. Не подкрепям неща само защото съм принадлежащ на дадено съсловие. Да, съм, тук съм strongly disagree, защото точно по същия начин отдавна така или иначе се размиха много границите с държавите и така нататък и хората вече не се чувстват като да принадлежат към дадено нещо. Нали, принадлежиш към някаква култура, но ако като държава правим нещо нередно, със сигурност не подкрепям. Аз съм цъкнал агри. Знаех. Подкрепа знаеш? Еми, някакво такова чувство. Не, някакво чувство. В смисъл, аз ще го кажа без да има негативната конотация, но, но ти си доста голям патриот. Всъщност. Да. Но не патриот тип, ходиш се биеш по улиците и, и, и тъна. Наистина искаш страната да просперира. Да. Аз и всъщност живота не е честен по принцип. Ако беше честен, цар Симеон нямаше да ходи да убива, нали, не буквално той, но нали, армията да ходи да убива, да превзема територии и така нататък. Това се е случвало с цел да се разрасне тази държава, което ще доведе до повече сигурност за хората вътре в, в нея. И ти си прав, че има глобализация в момента и границите все повече се размиват.
Обаче проблема е, че въпреки, че се размиват тези граници, например идват хора от чужбина в наша държава, ние отиваме в друга държава, въпреки, че се размиват тези граници, все пак... Това е за друг въпрос. Все пак обществото обаче играе по различни правила. Защото тези хора, които идват при нас, са съвсем друга игра. Съвсем... И все едно играме една и съща игра по различни правила. И това за мен е проблема, затова тук съм цъкнал агри. И може моята държава отстрани да изглежда неморално, примерно да потиска еди кваси група хора, обаче това ще е доброто за хората тук и за нашата защита, например. Но то в случая, да, в случая не е грешно. Да, да, няма, да, няма, да, грешно. Имаш си твоята логика, тя е супер. Да. Затова, по-скоро въпросът е, когато държавата прави нещо очевидно доста лошо, грешно, неправедно и така нататък, ти дали ще я подкрепеш на 100%? Да. Това е въпрос. Да. Защото... Примерно, Гешев да влезе с прокуратурата в МВР, ама това, обаче, обаче това е против, вътрешно. Това е, това е вътрешно, това е против държавата. Ама той въпросът не казва вътрешно, да, или външно. Да, точно. Аз го разбирам така. Примерно да речеме, България се занимава с някакви вътрешни, така е, външни конфликти в други държави и оттам тя примерно има, да речем, армия, нещо, което нямаме в момента, но има там армия, взема някакви ресурси. Да, не е честно да крадем от ресурсите на другата държава, обаче ние По-добре ли сме, съжалявам. И вече го правят това други държави между другото към нас. Да. Добре, ама ти тогава, ти в момента предполагаш сценарий, да, в който така, ти си съгласен с държавата. Въпросът е сценарий, в който ти не си съгласен с държавата. Добре, дай такъв пример. Отива и почва да избива деца с някаква много маловажна причина. Смисъл, е така, просто е така. Просто е така, няма да е, но е нещо, мисля, което ти не си съгласен. Да, но това въпрос е се случва за хипотетично, такова, да. за това е хипотичен въпрос. Затова толкова, толкова размит въпроса не е конкретен. Да, в смисъл, някакви такива хипотетични, нереалистични сценарии, аз не си ги вкарвам въобще в главата. Да, да. За нещо, това... с което не си съгласен като действие, все пак били подкрепил държавата. Примерно не си съгласен, е, че... Да кажем, не казвам, че това е така байба, но да кажем, че не си съгласен с това, че България казва, сега приемаме всякакви бежанци от Сирия и не знам си къде и ще ги интегрираме тук за сметка на български данъкоплатец. Аз не бих бил съгласен, тъй като това е в ущърб на нашата държава. Да, да, нали ти не си съгласен, но би ли е подкрепил държавата в това? В това не. Да, тоест, ама тук точно примере... това е идеята. Винаги бих подкрепил държавата ми, без значение дали е правилно или грешно това, което те взимат като решение. И затова ние сме отговорили с не, защото ако е нещо, което очевидно не е правилно, защото е в ущърб на държавата, ние го подкрепим само, защото държавата го е решила. Да, аз може би мисля по-скоро, ако е нещо външно. Аз не бих подкрепил нашето правителство на 100%, защото аз не вярвам в принцип на правителствата генерално. Ако става въпрос за това, да, тогава бих цъкнал дизагри. Да. Може би просто съм разбрал въпроса грешно. Да, няма никакъв проблем за мене. Хубаво да има някаква дискусия. И беше интересно ти как гледаш. И аз по-скоро го разглеждам, защото аз знам откъде е този тест, така се каже. Да. По-скоро идва от Америка и примерно си представям как някой ляв го е писал това нещо и си мисли в главата как се едно... Може някой десно го е писал. Може, да. Бих ли съпортнал примерно на Америка, че отива и избива еди какви са деца там в Ирак и хора и така натък, при положение, че нали, това не е правилно. Обаче... Но то пак ако тук трябва да влезем в полемика, но, и тук последен коментар, за кое е правилно и грешно, защото това зависи от човека, нали, и твоите ценности. Така следва въпрос. Никой не избира държавата, в която се е родил, затова е глупаво да се гордееш с този факт, че си роден някъде. Окей, аз съм отговорил вече. Yes. Аз предстои да отговоря. Аз не съм съгласен. Аз съм strongly disagree. Аз съм само disagree, защото да, никой не избира къде се е родил и географското положение, но аз мога да се родя в Америка, в българско семейство и да се радвам с моите прадеди, да се гордея с моите прадеди, които са правили конкретни неща, които отговарят на моята ценностна система. И аз не виждам, що пък да не се гордея с тях. Защото те са моят плът и кръв. То точно ти се гордееш с предците ти. Добре, това е ще много лесно. Да. Нашата раса има много възходящи качества спрямо други раси. Превъзхождащи качества спрямо други раси. Да, тук става въпрос за... Пак не е много правилно зададен въпрос. Много общ смисъл раса, за какво говорим? Бели срещу черни, бели срещу... Не, нарочно не се уточняваш, защото ти може да си всякакъв цвят, докато правиш този тест. Затова е нашата раса. Т.е. да вярваш в предимство на собствената си раса. Аз съм цъкнал disagree. Аз цъкнах agree. Бих цъкнал strongly disagree, защото
никога за мен раста не е била определяща. Така, аз също вярвам, че раста... Аз съм цъкнал обаче agree, но не защото си мисля, че нашата раса, чисто защото сме бели или нещо такова, е по-добра от друга раса, а по-скоро защото, ако се замислим, кой до момента е изградил цивилизацията, да, на гърба на някои хора. Да. Но истината е, че всъщност доста дълги години бялата раса е градила история, градове, водила е какво ли... Тя продължава да го прави. Просто в случая аз мисля, че не заради раста, защото и това подкрепено от много книги, които съм чел по темата. Една от най-добрите между другото е Germs, Guns and Steel. На един историк, защото чисто от географска гледна точка и от наличност на, примерно, едър добитък за впрягане в труд, буквално, определени раси и нации са имали много голямо предимство, в смисъл наистина огромно предимство и затова те са завладяли света и там случва еволюцията и така нататък. И в случая ние сме изтегли дългата клечка и сме имали късмет. Затова казвам, че не е до раса, защото ако мисля, тези условия ги имаше... До самата среда. Ги имаше, да, средата, ако имаше друга раса спрямо нашата раса, щеше да обратното и аз да ние сме били роби. Да. Аз смятам, че всяка раса има предимства, така, да, над другите, примерно, зависи от коя си можеш да ги намериш. Да, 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 всяка раса има предимства над другите и заради това цъкнаха гри по-скоро. Само, че has many. Е, тук е въпросът. В смисъл, тук може и аз да съм се подвел малко, защото тук става дума, че има, казваш, че има много повече качества от другите. Аз не мисля точно така, но... Затова цъкнал по-скоро агри, а не стронгли. Да, не стронгли, да. Затова ми хареса теста, защото вижте как ние на ниво въпроса тримата разбираме всеки има въпрос по различен начин. Да. Какво става после, когато в спор, и това е, нали, полезна информация всеки един от вас, някой каже нещо и вие вече си представя, че сте го разбрали на 100% и почвате да му отговаряте. Има огромен шанс да не сте го разбрали. Mm-hmm. Огромен. Добре, врагът на моя враг е мой приятел. Чакай. Следващ въпрос. Аз съм силно против, защото не знам, това никога не е било... Не съм и отмъстителен, не знам и не е... Не подхожа на моите ценности просто. Нямам по-дълбоки мисли на това. Би бил мой приятел, врага на моя враг би бил мой приятел, ако има качествата да е такъв, ако ги няма. В смисъл това, че е враг на моя враг, няма никакво значение за мен. Да, аз съм цъкнал тук агри, защото има случаи, в които, например, имам един враг. Враг е силна дума, но да речем имам един недоброжелател, който... с който трябва да се справя. Имам друг до мен, който по принцип не ми е приятел, обаче в ситуацията случваме се едно като някакъв договор, което, нали, не е писмен договор, но все пак това ни сдружава, т.е. една обща цел ни сдружава и сме имали случаи, в които... исторически това случва, се случвало редовно. Точно във всяка така, една цивилизация много пъти. Да. Аз просто гледам на личностно ниво това. Тип аз мразя скуи, ти мразиш скуи, затова сега ще се юзим да му правим гадно. Да, в последствие обаче, като той го премахнем, малко така Сталин, има човек, има проблем, няма проблем. След това вече може да си разтворим приятелството, срещу, обаче Сталин, до тогава... Всеки проблем си има име и адрес. Има и едно слабо място в това да се съюзяваш с още хора срещу един човек и това е, че когато вие двамата се съюзите, вие не използвате един на друг, смисъл ти не взимаш неговите ресурси. Говориме в битка, ако щеш го приемай. Ти не взимаш неговите ресурси, за да станеш по-силен, защото сте в алианс. И ако аз имам достатъчно сила да ви се опълча, почвам да ви събарям точно заради това, защото вие в един момент намаляте това, което може да влиза към вас, а пък аз всъщност търгувам с всички, взимам от всички и така нататък, т.е. това може да ме прави по-силен и заради това не е много сигурно, че това е най- поне според мен, печелившия... Да. Последен коментар от някой от вас и да минаваме следващия въпрос. Имаш ли допълнително? Не, не. Окей. Военното дело, което се противопоставя на международните конвенции и международното право, понякога е оправдано. Или правено, зависи как гледаме. Аз съм силно съгласен, защото има ситуации, в които международното право и международните конвенции имат някакви...
така разбирателства, които обаче не предвиждат някакво определено събитие, и за мен тогава всъщност е оправдал някой да каже манията им на правилата и на това, което вие сте разбрали, тук трябва да има действие, защото това е правилното нещо, което трябва да се направи. Да, съм strongly agree тук. И аз съм strongly agree. Аз съм agree и това е защото според мен трябва да има баланс, едно такова нещо внася баланс. Би могло okay. да внесе баланс. Тук да, това ще е лесно. То дори да, как да кажа, да не се случи, само това, че знаеш, че може да се случи, има, да носи ако, не, ако не се лъжа, между другото, хората, които са измислили ядреното оръжие в Америка, са дали технологията на руснаците нарочно, за да може все пак да има някаква равновесие между силите. Ако е само в една държава тази технология, би било малко пагубно. Не съм много сигурен, че не съм така сигурен, не, съм, не съм сигурен. Защото те доста си го пазят това, но може, не знам. Чул съм го някъде, учените са ликнали там някаква информация, но не казвам, че това е факт, просто съм го чувал през 100 години. Ако учените са го направили да, без... Не. Без, защото правителството виж, че никой няма... Правителството никакъв шанс да го направи това нещо, добре. Поред мен. Да, казвам самите okay. учени, които са го измислили това нещо. Има... сега е тревожно, че има примес на информацията и забавлението. Ами... Strongly agree, мисля, че няма нужда даже да го да обяснявам защо. Аз не съм решил още. Аз бих казал disagree даже на второ четене, защото по-рано го прочетах този въпрос и бях казал нещо друго. Стан? Аз съм тъкнал agree. Това беше всъщност, че има притеснително е, че има, как кажа, смеси, че информация и забавление се смесват. И сега ще кажа защо. В смисъл, много гледам по много начини да. И разбира да. Се, всяко нещо, което е хубаво, може да се ползва и с лоши цели. Е много лесно и шарлатаните да го правят и да пробутват някаква информация по този начин. Обаче пък смятам, че в момента статуквото е такова, че ти, ако не го правиш и не го правиш достатъчно добре, всъщност изоставаш и не предаваш информацията, която според тебе е правилна или важна. И веднага сещам за Джон Оливър, който прави доста добри репортажи, супер готини са му всички битове и така нататък. И е супер забавен. И чрез хумор той ползва да, да. Образова хората. Просто зависи много от контекста сега. Примерно, зависи ако искаш контекст, с хумор да образоваш лекар, малко ще е трудно. По принцип. Така, да. Обаче, дори доколкото знам, тук родителите могат да му поправят, но децата много харесват тази платформа Уча се, защото там вместо някой ти обяснява супер скучна биология, химия, физика, тя е много забавна и разчупена. Да, примерно... за деца, марано ли късно трябва да пораснаш. Рано ли късно трябва да пораснаш. Ако въпросът беше, така. Че има фюжън между ученето и забавлението, щеше отговора ми да е друг. Обаче да. Става дума за информация и да. Забавление и аз по-скоро го виждам така. Следно е по-сериозна информацията, отколкото... Ами, аз когато наистина търся информация, не ми трябва някой да ме забавлява, mm-hmm. трябва ми да побия информация. Аз заради това, примерно, харесвам апс клиповете, които са... В смисъл... Сухи, straight to the point. Еми да, сухи са, защото ти не влиза... В смисъл... Не влиза забавлението вътре, да. Сухи ще кажеш, че са, ако влизаш да слушаш вицове. Аз влизам, за да се науча да... Еди как си трябва да се храниш, примерно. Да науча как да се храня. Да, и виждам как точно ако смесвам информацията с забавлението, както правихме в някои от клиповете, грешната аудитория идва и накрая нито си предаваш информацията, нито хората са научили, нито имаш качествена аудитория. Аз от тук по-скоро искам. Съгласен. Мисля, аз не си промених отговора. Да. Разбирам какво искате да кажете, аз го интерпретирам по друг начин въпроса. Да. Страница номер 2, тук има 14 въпроса, така че да действам по-експедитивно. Да. Първи въпрос е доста интересен и той пита следното нещо. Хората са повече разделени спрямо класа, отколкото националност. Ами цъкам, да, готов съм. Айде отзад напред, първо Станско и после аз. Ами аз съм цъкнал strongly agree, защото го виждам. Как, например, хора, които са по-висшестоящи, примерно в бизнеса, в политиката или където и да е, как се събират заедно в някакви конференции, събития, почивки. И нали, същите тези хора на високите етажи не биха се събрали с от същият род, нали, същата националност хора, които са, да речем, възможно най-ниската класа. Затова аз мисля, че по-скоро хората се заобикалят с хора в подобна класа, отколкото подобна националност. Говоря, да, всъщност на всяко ниво е така.
Аз цъкнах агри, по-скоро заради това до някаква степен съм на твоето мнение, но съм сигурен, че хората са склонни да се разделят на групи и ако вземе високата прослойка, високите класове хора, те са се отделили един път така на класове и заради това съм съгласен, но след това вътре в този кръг пак почват да се делят и това става вече на националност 100% според мен. Това е втория фактор, по който биха се разделили някакви хора, заради това съм, не съм strongly agree, а agree. Да, то е просто за това повече да, класата, да. Класата превъзхожда националността. Аз също съм agree, не съм супер strongly agree, само защото за жалост все още има голяма степен някакъв расизъм и дори някой да от по... виша класа от една страна, пак може да го дискриминират, примерно нас много европейски страни да. Не ни харесват. Само единствено за това е, че даже по-скоро вървя към strongly agree, обаче не си променя отговора. Смятам, че това, което отговарям първо по интуиция е по-правилно, дори после да си рационализирам някакъв друг отговор. За това, каквото отговоря, дори да чу някакъв добър аргумент, няма да го променя. Следващ въпрос. Да контролираме инфлацията е по-важно от това да контролираме безработицата. Аз съм отговорил вече. И аз. И аз, ама аз тук нямам собствено мнение. Този въпрос с колко си уговорихме преди да започнем, за жалост. Ага. Ама дам... не е формиран отговора ми на собствено мнение, заради по-скоро липса на компетенция. Така че тук... Ами аз ще кажа, че съм отговорил strongly agree, по принцип. Не знам ти какво си отговорил колко. Strongly disagree. Браво. Добре, аз какво имам предвид? Искам да контролираме инфлацията, защото ако имаме голяма инфлация, както се случи примерно в Венецуела, реално всички... Strongly agree, извинявай, не съм прочел въпрос право. И за мен да контролираш инфлацията е по-важно. Това си говорихме с колко по-рано. Да, защото както се случи в Венецуела, всички са прецакани. Ще кажа другата дума. И реално, ако има все пак хора, които са извън кашата, защото unemployment също е, нали, това е безработица, също е кофти да има голяма безработица, обаче ако имаш все пак някакъв елит горе, ако мога така да се изразя, хора, които създават работи, хора, които им върви бизнеса и не са прецакани от инфлацията, тези хора, разраствайки се, ще могат всъщност да наемат нови хора и да разрешат проблема с безработицата. Затова според мен това е много по-важно, да контролираме инфлацията. И за мен по-важно да контролираме инфлацията. Аз ще го обясня по друг начин. Пак аз съм уик, но все пак отговорът ми е следния. По принцип, много често, дори при по-висока инфлация, богатите стават по-богати. Обаче при по-висока инфлация бедните стават все по-бедни, то много рязко. И по-добре хората да имат горе-долу някакъв стандарт, но да има някаква безработица, дори да е малко по-висока, както ти каза, при стабилни условия, най-вероятно ще могат да се отворят повече работни места и бизнеса да върви, отколкото ако намерим работа на всички, никой не е на правилната позиция или имаш, всъщност да имаш много ниска безработица, всъщност е проблем. Не е здравословно за една економика, е инфлацията за... скочи супер рязко и оттам нататък всички са прецакани. Също така проблем е да контролираш до някъде безработицата, защото ти ако задължиш абсолютно всеки го да работи, на каквато и да е работа, ти вече имаш комунизъм, нямаш свободен пазар по принцип. Така че затова съм много strongly disagree тук. Следващ въпрос. Сам да го, да. И аз съм strongly agree, че в началото отсъкнем друго. Така, strongly agree, да, това да. Ще кажа. Защото корпорациите не можем, защото не може да се доверяваме на корпорациите доброволно да предпазват околната среда, трябва да ги регулираме. Agree. Договорих. Strongly agree. Аз съм strongly disagree. По принцип. Що? Защото нямам доверие на правителствата. И колкото повече власт даваме на правителствата, толкова повече могат корупционни схеми да влизат в употреба. Имам предвид, че ти ако дадеш такава власт на правителство да регулира бизнеса, това, което, особено това, което виждаме в България, решаваш, ми този май не е много екологично чист, дай ще го затворя това. Това са така наречените бухалки тук, да. Да, и ти така даваш една власт на правителството, която може да е оправдана, но как има едно такова меме, което много ме забавлява. Как правителството си върши работата. И имаш газова печка, на единия котлон върви гъста. На другия котлон, на другия котлон е сложен тигана, брат, а на третия котлон е чупено яйцето. И реално имаш газ, имаш яйце, имаш тиган и нищо не се свършва като хората. Да. Накрая нямаш яйца на очи. Mm-hmm. Затова аз нямам вяра на правителствата и затова
Аз по-скоро бих... Имал вяра на корпорациите. На тях не, че имам вяра, просто не искам да има възможност правителството да започне да се разиграва бухалката наляво-надясно, защото това го виждам постоянно и от тук тръгват според мен проблемите, както реално комунизма също е послан с много добри намерения. Mm-hmm. Обаче в последствие много се изродява. Затова съм цъкнал това. Аз съм агри, защото съм между двете. Смисъл такъв, не вярвам на правителствата, но реално правителството е едно, корпорациите са много. Не мога да се доверя на корпорациите по никакъв начин също. Не мога да се доверя на корпорациите също. Особено пък да, обаче, като съм много. Защото правителството е едно и мога да го контролирам като гражданин. В смисъл аз и други граждани. Да, обаче виж, корпорацията е една, обаче има и други корпорации. И все пак, това е проблема според мен, че много хора смятат, че всички корпорации, всички хора на високите нива са лоши хора. Не, аз, да. Примерно аз ако, mm-hmm. ако имам, нали, голяма корпорация, това ми дава и много власт. И бих пушнал, не искам да ми тровиш децата. Аз ще платя, ако ти трябва. Също и като тази, гражданин, примерно... това е много като хубаво. Клиент може да и контролираш също, да. Аз говоря обаче от опит, защото хвани, като работех в един Asset Management Fund, работех основно това. Правех ресърч по тази тема и мога ти кажа, че ти може като шеф да имаш най-добрите намерения на света и кажеш, не искам да троим хората, и като имаш 65 000 човека под тебе, накрая положението е мега трагично. И ако няма регулации и на държавно ниво, и на корпоративно ниво, нещата се случват по най-трагичния възможен начин. И това не е, защото съм много добър човек и съм популист. Всъщност аз ще ви кажа кой е виновен за това. Всички, ето гледате в момента, сте виновни за това, защото ултимативно вие искате, каквото и да говорите, че искате качество, чиста природа и така нататък, винаги си купувате най-ефтиното нещо. Това е реалността. И корпорацията, чиято цел е все пак да... Печалба, нали, винаги това ще е първата цел, оцеляване в дългосрочен план, тя винаги трябва да се съобрази с пазара. И там има и много други морални въпроси, защото ти може да не се съобразиш с пазара и кажеш, ние сме по-различни и 65 хиляди човека да си изгубят работата, защото ти си решил да му надеш нещо, което той очевидно не иска. И съм чел супер много по тази тема, ровил съм и мога да говоря доста за това, защото това ми беше работата половин година. Ежедневно имах достъп до доста ресурси. Трябва да има регулация на двете нива. Аз също съм за свободния пазар в голяма степен. Има други въпроси за това колко да се намесва държавата по спомен в политическия компас. Обаче за това моето мнение, че силно трябва да се... Силно съм съгласен, защото трябва да има някаква регулация и на държавно ниво. Иначе няма да стане. Съгласен съм и с теб и с твоето съображение. Обаче ти гледаш и от примера на България. Но може да гледаме и от примера на Швейцария, Швеция, Норвегия, Холандия. Все страни, в които държавата, която направи някаква регулация, няма задължително след това да има корупционна схема. И правилата ще се спазват и затова като ти е Швейцария и се разхождаш която и да е гора, дори да има супер много хора и човекопоток е по-чисто от къде се сетиш тук. По принцип скандинавските страни са изключения в адски много аспекти. Така е. Така е. Въпросът е, че трябва да се стремим към това. Това е моето лично мнение. И ако пробваме нещо такова в някои други държави, не означава, че задължително резултата ще е абсолютно същия. Съгласен съм. Те корпорациите са интернационални, така че Даваш власт на, примерно, руското правителство, бам, вземи този комунизъм. Даваш власт на българското правителство, бам, пак вземи този комунизъм. Така че 50-50. Затова тук говорим за регулации за в някои аспекти, нали, но... Просто както говорихме от 9, тавана при някои хора е различен. Така е. Така, че за швейцарска тавана е един... Целта не е да се разубеждаваме, целта е просто да дискутираме. Да. Следващия въпрос е свързан с някаква поговорка или идиом, който аз не разбрах, и то е for each according to his ability, to each according to his need. И за fundamentally good idea, мисля, че това е малко постулат на комунизма. Тоест, всеки според способностите и всеки му според нуждите да се разпределят ресурси и така нататък. В който случай, да кажем, че аз съм несъгласен, ако правилно съм го разтълкувал. Само, че не съм сигурен, нали? Чакай да... ключово за мен е тук. Това мисля, че беше изказване на Маркс. Да. Да.
Да, на Карл Маркс е, да. Да. Тръгва от... И аз мисля, че е постулат на комунизма. А, въпросът, че от всеки според способностите му, за всеки според нуждите му. Тоест, аз имам повече способности и правя повече неща, обаче все пак гледаме да го разпределим това към хората, които се нуждаят. И... Аз съм отговорил вече. Аз съм силно против, поради много причини. Мисля, че няма нужда да ги обяснявам, защото strongly... основно говорим за тези неща. Аз съм цъкнал strongly disagree. Да. Аз го бях разбрал първоначално. За, не от. Да. И бях такъв. Има лойка. Така и прочета, има лойка. След това беше от, променя много нещата. Смисъл. Да. Да. From each according to his ability, to each according to his need. Това е цитата, това е. И т.е. примерно да речем, ти си, ако това работеше, да речем, в училищната система, имаш способността да вариш шестици, някой друг има способността в кавички да е двойка джия и си такъв, ами ти можеш повече, той може по-малко, ще ви вземем средната оценка и той ще има 3, ти ще имаш 3. Такъв, не ме кефи. Ще имате четвърта. Не, то може дори да те кефи, обаче ти просто ще кажеш ми аз за какво да уча. Точно, да. Ара някой друг да скара шестиците. Накрая ще имате двойки. Да. Следващия въпрос. Колкото по-свободен е пазара, толкова по-свободни са хората. Strongly disagree при мен. Чакай, че ме разсеваш като отговаряш на глас. Добре, аз съм договорил. И аз. Аз съм силно за. И аз strongly agree. Strongly disagree, защото го приемам последния начин. Колкото по-свободен е, т.е. ние тук махаме всякакви регулации, абсолютно всичко. Т.е. възможно най-свободния. Не, това е пазара. Това е, говорим тук за пазара, нали? Аз мисля, че скул това също има преди. Добре. Да, но не съм, може да не съм разбрал. Да. Т.е. махаме всякакви регулации към пазара, възможно най-свободния пазар и оттам очакваме възможно най-свободните хора. Mm-hmm. Аз не мисля, че е така. В смисъл, мисля, че хората точно в този сценарий много лесно могат да се превърнат по-скоро в роби, отколкото в свободни хора. Сега зависи как разбираме свободни хора, ама... Да, тълкованията са много. Аз ще ти кажа каква е моята гледна точка, която сме виждали исторически, да кажем, в последните, да кажем, 80 години. Имаш свободен пазар и можеш да измериш относителната свобода на хората в този свободен пазар. Примерно правото да си купя имот, правото да отворя бизнес, правото да пътувам и така нататък. Имаш, да кажем, комунизъм или социализъм, които са обратната страна, където пазара също въобще не е свободен, да, а много тясно регулиран. Исторически погледнато, хората, които са живели в комунизма, могат да потвърдят колко несвободни са били спрямо в момента. Mm-hmm. И затова казвам, да, може да се превърнеш в модерен финансов роб, това се случва в свободните пазари, обаче това е реалността във всеки един аспект. Винаги има йерархия. И въпросът е, че ти можеш много по-лесно в условия на свободен пазар, ако си скъсаш гъза, ако си умен, ако правиш правилните действия, ако има наистина свободен пазар, да успееш и да излезеш от тази ситуация. Просто ме ми се вижда малко утопично и малко... Напротив, комунизмът е по-утопичен. То няма значение, в смисъл, че винаги се следва някакъв идеал за всяка идея. Въпросът е къде се наглася пазара и статуквото. Да. Капитализма не е перфектен. Утопично имам предвид, че да е абсолютно свободен, това ми се вижда утопично. Супер е. Иначе комунизма, че е утопичен, е ясно. Но другото, което иска да кажа е, че... Забравя го. Добре. Извинявай, прекъсвам. Избяга просто. Добре, аз пробвам да мина същия, просто има много въпроси само секунда, още. Само секунда да допълня. Примерно да речем... Няма дам този пример, че може малко така... Ще дам друг пример. Дай го е. Не, добре. Ще обясня по-то, що не е добре. Okay. Примерно да речем, ти си шеф. И решаваш, че ще плащаш 2 лева на час, което е нищо, мизерия, тотална. И си в... И решаваш да отвориш този бизнес в някакво супер затънтено село. Два лева, обаче, примерно, това е свободния пазар. Решаваш, отиваш в някакво затънтено село и решаваш, че 2 лева на час ще ти е минималната работна заплата. И до тогава е нямало такъв бизнес в това затънтено село и хората са такива, окей, ще почне да работя за скуп. Това е свободния пазар. И тогава, примерно, тези хора свободно са решили да работят за тебе за 2 лева. На някой от София може да си каже,
то нормален ли е, как ще работи за 2 лева, пък то ску, какъв е гарен, корпоративен, такъв, нали, капиталист. Нали, тези хора са роби и там работят за нищо и тъна, и тъна, и тъна. Така, да речем обаче, държавата се намесва и казва на тебе, виж, минималната работна заплата не може да е 2 лева на час. Минимум е 16. Ще отвориш ли бизнес в това село? Не, със сигурност. Така е. Mm-hmm. И в случая тези имат твоята свобода да отвориш бизнес там и всъщност пречат и на хората, които са там, все пак да имат работа, тъй като тебе като няма, те са безработни. Или са в конкурентна среда и все пак работят някъде. Защо? Ако са в... Може да се огледаш наоколо. Аз ви предлагам да го оставите от тук. Да, може да си говорим после на маса на ракия. Не, може в друг, може в друг епизод да го говорим, защото е много интересно. Просто че има доста въпроси, за това казвам да продължим. Така, тъжно наблюдение, че в нашето общество нещо толкова базово като питейна вода сега е бутилирано, брандирано и предоставено като потребителски продукт. Давай, тази ще погледна камерите и ще дойде. Окей, силно против съм това, защото продукта не е питейната вода. Питейна вода... Съжаляваме. И нас не заболя. Мен не. Аз си без слушалки, да. Питейна вода всеки има от дома. Смисъл, по конвенцията на... Между другото на обедените нации, ако някой почука на вратата и поиска питейна вода, не може да му откажете. Така че достъпа до питейна вода всъщност е доста добър, в днешно време бих казал, поне в развитите държави, в Африка е доста зле. И самия продукт в случая не е водата, а е удобството. Да, точно че така, имаш вода бутилирана и студена за теб, някъде това нещо струва пари. Транспорт, производство, бутилиране, така че някак да е безплатно. Да, ако искаш да няма бутилирана вода, която да си можеш да си купиш толкова удобно от супермаркета, например, или да ти доставят вкъщи с някои от тези фирми, които доставят храна, ми ето го язовира, смисъл, сяда и пи. Абе, ходиш всеки ден 3 км до кладнеца, мъкнеш 15 туби вода, нали смисъл, че... Да, така че всеки труд трябва да се заплаща за това. Тук съм strongly disagree, няма значение вода ли е, след време, ако трябва въздуха, например, се бутилира. Ако не можеш да го набавиш свободно, както е в момента, някой е свършил работа, например, да го пречисти и така натък, и тази работа трябва да се заплаща, това е. Да. Аз съм по на абсолютно също не. Предположихме. Браво. Земята не трябва да е комодатизиран продукт, който да се продава и да се купува. Аз съм силно против. И аз съм против. Аз съм просто против. Чакайте, мисля, че не бях цъкнал. Всъщност, защо съм просто против? Земята, може ли пак? Да, земята не трябва да е силно комодатизиран продукт, който да се купува и да се продава. Комодатизиран е, примерно, хляб. Аз също супер стандартен, еднакъв и така нататък. Да. Това е... Ако не можеш да си купуваш земя, това означава, че всеки един момент може някой ти почука на вратата и да каже, някой от правителството, реално така пак се дава повече власт на, според мен, на правителството, да може да контролира какво се прави с твоята земя. Съответно, ти няма да влагаш толкова усилия да я поддържаш. Да, да. Така, че не, че хората си я поддържат пак, но все пак тогава съвсем няма да се поддържа, според мен. Да, да. И тогава, примерно, някой ще каже, ами, пич, тук е хубаво си построил къща, обаче решихме да има железопътна линия и няма ти да дадем пари даже за това, за тази земя. Събарай се къща, партакеща и айде чао. Да. Тъжно е, че много лични богатства се правят от хора, които просто манипулират пари и не допринасят за... нищо за тяхното общество. Strongly disagree. И аз съм така, strongly disagree. Това е пак, тук много се личи, че някой ляв го е правил този тест, според мен. Не, тук са, те са въпроси, които са и в ляво или в дясно, ние просто сме на тези въпроси, които разглеждаш се пак ти какъв си. Защото тук по презумпция все едно хората, които имат пари, манипулират пазара, манипулират парите, манипулират всичко, пък много... Рядко съм срещал някой да прави пари от манипулация, говоря за бизнес. Сега, ако става въпрос за финансови измами, да, там може да се направи, може да се направят такива схеми на пазара, на крипто и така нататък. Но by the way, между другото, докато правят тези измами и други хора могат да се възползват, така че пак до някъде се допринесли малко към обществото. И след това, като направят тези средства, пак други хора се възползват, така че не винаги... Да. В смисъл, не е само черно и бяло, има много не е нюанси. Само черно и бяло. Също така, тези хора, които, примерно, са направили пари чрез манипулация, да речем, нали, в кавички, после отиват и си купуват скъпа кола, примерно.
тая кола не се прави така, някой да ти падне от небето. Да, смисъл, нито се поддържа така. Всеки, да, точно така. Всеки човек е работил за тези, примерно да направи гумата, да направи това, но, да направи това. Но нетно ти не допринасяш за обществото. Да. Ако приемам финансова измама и тя финансова измама, самата тя работи до един момент, след което рухва, имаш Enron, WorldCom, 50 000 човека без пенсия, нищо се работи 20 години с тебе, така че рано ти вредиш повече на обществото. Ако е финансова измама, особено пък това с пенсията, това е, че е държавна... Цялото тук не говорим за измама, говорим за манипулация. Да, тук говорим и за манипулация. И това за мен е неясно какво е. И тъй като е неясно, според аз съм силно против, защото тук не пише, че има нещо нелегално. Да. Манипулацията не е винаги нелегална, да. Протекционизмът понякога е необходим в търговията. Чакай да помисля, само не казвайте какво се договори. Добре, само може ли да питам какво разбираме под протекционизъм примерно, в търговията? Протекционизъм са всякакви тарифи, които се влагат на, да кажем, на внос от чужди страни. И това се прави с цел да защитиш местната индустрия обикновено. Примерно, понеже млекодобивната индустрия в България го е закъсала, вноса на мляко от Китай и му слагаме 50% данък. Добре. Мито. Тук съм агри. Някой да ме поправи нали, в коментарите, ако... или стана, ако... Да, аз протекционизма в търговията го разбирам по-скоро много генерално. Примерно можеш да предпазиш крайния потребител, примерно си купи нещо, може да предпазиш, примерно да речем, както каза, нещо в държавата не върви, обаче въпреки това да речем не позволяваме на някоя друга държава се намеси в нашата търговия. Примерно вдигаме тук говорим за търговия международна, в смисъл това е, това е дефинит. Пише интрейд. Да, протекционизма си е международно... Обикновено, май да. Ако искаш да го чекни в Google да чекнеш, но... Би трябвало да е това, нали? Не говорим за крайния потребител. Аз не съм strongly agree, по-скоро съгласен съм, но не съм силно съгласен, защото допускам, че би могло да се създава и манипулация по този начин. Допускам, че и това би вредило на качеството на продукта на тези, които, върху които се прилага. Така че не съм краен, да, но съм съгласен. Да, то си има такъв термин, да. Да, то е философия това, протекционизъм. Да. The theory of обикновено... practice of shielding a country's domestic industries from foreign competition by taxing imports. И обикновено свободната търговия е по желателния сценарий, който да се случи. Да, обаче по някой път, и затова съм говорил агри, въпреки че ако трябва да съм точен би било slightly agree, не agree. По някой път е необходимо да има все пак някакъв протекционизъм, когато искаш да защитиш местна индустрия, която е ключова, да кажем, за националната сигурност на страната. Да кажем, да. Ако е това, да. Има такива ситуации, казвам примерно, както направиха американците с, на камче са прави, с Xiaomi ли? Не Xiaomi, ако Huawei. С Huawei. Имаше някакъв протекционизъм, да, заради антени, заради обмяна на данни и най-вероятно има основания, защото Китай са инвестирали над 300 милиарда в Африка, включително бяха построили сграда на Африканския съюз, която всяка сутрин в 3.20 всички имейли от серверите пътувах към Китай. Да. И после като направиха чек местните вече на цялата сграда, откриха невъобразимо количество подслушвателни устройства, смениха серверите и всичко останало, защото казвам, че имам нещо силно против Китай или нещо такова, обаче да, и аз ако отразваш и там цялата страна, ми да, бих взел този избор, нека местно, да знам, че няма да има лик в данните. Въпреки, че тук става просто за някаква индустрия, но дори за индустрия пак бих бил по-скоро да. Трябва от време на време да има. Земеделци, да. Понякога в определени условия също да протекнеш това е по-добре. Да, да предпазиш примерно местния производител вместо... Да. Вместо вноса, защото... Сложен въпрос, защото така пък няма толкова конкуренция, така потребител обикновено страда. Точно затова така, протекционизма обикновено не е желателен. Аз съм по-скоро цъкнал дисагри, макар че нали, съм по-патриотично настроен и така. Така обаче
пак, в крайна сметка това не е свободен пазар и хубаво ти да отидеш примерно до някоя голяма верига и да знаеш, че там има абсолютно всичко, например. А не както правиш едно време, баба ми, оттам взимаш краставица, оттам взимаш доматите, оттам взимаш бананите, оттам взимаш месото, оттам взимаш еди какво си, накрая губиш цял ден в пазаруване. Разбирам, го има, просто примерно ако е финансов, финансов начин правиш тази протекция, ти пак имаш, да кажем, домати за пример, имаш домати от Гърция за 3 лева и такива от България за 5 лева. Да, обаче тогава инсентив, примерно на Гърция да дойде да продава домати в България би бил 0. Да. Също така се получава следното нещо, което го виждаме, или поне се говори, сега не знам колко е истина. Хубавите български домати отиват за чужбина, защото там пазар е по-платежоспособен и тук идват някакви по-ефтини, по-нискокачествени. Mm-hmm, да. Така че България пак страда всъщност, ако ние само си взимаме нашето производство, всъщност ние пък не можем да изнасяме, тъй като пък тогава те ще искат повече данъци, така че според мен аз съм по-скоро disagree. Не съм strongly disagree, но по-скоро disagree. Аз съм по-скоро agree, обаче виждам логиката за това, което ти казваш, mm-hmm. просто аз мисля по различен начин и сега ние си промеем отгоре. Единствената социална отговорност на една компания трябва да е да доставя печалба на акционерите в тази компания. Аз съм отговорил вече тук. Аз знам какво си отговорил. Аз също добър отговарям. Ти какво си цъкнал? Strongly agree. Да. Mm-hmm. Аз съм цъкнал disagree и то тук пак е в... Зависи от ситуациите много. Според мен е малко подвеждаш въпроса, но дай като какво си говори. Според тебе всеки въпрос, който е по-ляв, е подвеждащ. Защото си дясно настроен. Може, а като дойдем на дясните въпроси, ще може кажеш, да кажеш, виж, това е хубав въпрос, реформулиран. Ако намеря такъв въпрос, човек казва, го е писал. Да. Този микрофон трябва да дойде при мен, защото много крещиш, човек ми гърмят ушите в момента. Добре, оставям го е тук малко по-далече. Аз специално не се чувам. Не, чуваш се много добре, даже има такъв... Окей. Е така, бутам го малко по-далече. Супер си. Аз съм disagree. Добре. Да. Кой ще обяснява защо... Не е нужно всеки въпрос да обяснява, аз ще кажа защо съм отговорил strongly agree. Според мене, аз как разсъждавам? По принцип, компаниите, тяхната... Как правят пари повечето компании? Повечето компании се опитват да дадат валю на хората и по този начин всъщност те имат и повече профит. Тоест, примерно, ние фокусирайки се, ние ако се фокусираме да направим повече профит за нас като shareholders, ние какво трябва да направим? Трябва да помогнем на колкото се може повече хора да трансформират своите тела. И по принцип, да, нашия инсентив, те са много свързани нещата. Не бих казал, че главната ми идея е само да правя пари, защото те са свързани... Това е въпроса. Затова това трябва е въпроса? Да го прочеш правилно. Единствената социална отговорност, единствената, няма други, е компанията да прави пари. Тоест не ти пука за природата, не ти пука за хората, които работят в тази компания, пука ти единствено bottom line да е позитивен. Shareholders-ите. Да. Shareholders-ите, които реално те гласуват на митингите. Но примерно, ако въпросът пък беше зададен, единствената отговорност на компанията е да доставя стойност на хората без да има профит. Как стане? Аз пак съм disagree в тази ситуация. Именно. Въпросът, че тук това, което се пита е единствената отговорност, която има към обществото една компания, да е да прави печалба. И аз съм несъгласен. Според мен това не трябва да е единствената. Това трябва да е главната, но не трябва да е единствената. Но така е зададен въпросът, че той не е зададен да ти даде някаква опция да кажеш. Естествено, за да види все пак какви сте настроенията чисто политически. Да, аз казвам агри, защото аз честно казвам, не мисля, че компания би била просъществувала, ако не е полезна социално, ако не е социално отговорна, така ще го кажа. Защото какво случва с компании, които не са социално отговорни, by the way? Много често самите хора ги кенселват. Например, компанията на тоя, сега не знам, ще стане така, но предполагам, например, този, който беше ударил там една глава на Митко, този от Пловдив. Да. Хората са такива, това е не е морално, не е както трябва и този човек изглежда не е социално отговорен да си прави, нали, какво си иска с хората в Пловдив и хората ще го накажат. Тоест, в принцип, профита и социалната отговорност, според мен лично са много свързани. Не можеш да ги тотално според да ги... Според мен да не са. Хората масово не знаят откъде им идва храната, дрехите, които си купуват, откъде идват. Това си техен проблем на хората. Да, бе, техен проблем си, обаче ти казваш, че пазара го регулира добре. Не, това нещо. Казвам, че го регулира добре пазар. Пазара това иска. Ти каза, че хората ще кенселнат социално отговорно. Да, тези, които знаят, ще те кенселнат. Ама те като са 3%,
реално ти може социално неотговорен колкото си искаш, което е абсолютен факт. В някои компании се случва това нещо. Но то е абсолютен факт. Обаче пак, примерно, даваш стойност на група хора. Как ще просъществува бизнес, ако не даваш стойност на някаква група от хора? Това е така. Въпросът е дали взимаш стойност от други хора. Какво ще кажеш, примерно, за една фабрика в Бангладеш, където починаха 2000 работника, където беше sweatshop. Обувки Nike, дрехи е Nike. Купуват ли ги Nike дрехите? Абсолютно, те пръскат всеки квартър. Точно така. Да, и са умряли 2000 човека. Компанията ли е виновна за това нещо? Абсолютно, тя е виновна за това нещо. Как няма да е виновна за това нещо? При положение, че те знаят много добре къде се произвеждат тези обувки, знаят много добре в какви условия, защото условията в тези sweatshop са такива, които, да кажем, имаш мрежи, за да не се самоубиват хората, не скачват. Да, там има и детски труд. В Япония ги имаше същите мрежи, по принцип. Да. И след като имаше огромна гласност. Също не, не беше Япония, май беше Китай. Огромна гласност за това нещо. Вече започнаха да се променят нещата, те да са по-отговорни в фабрики. Тоест има как да се случи, просто докато не надуват свирката супер много, не е започнал някаква промяна. Обаче това са Nike, които всеки ги знае. А тук какво става според тея в някоя текстилна фабрика в Мало Бучино, примерно, ли, където да е в България, където хората работят за брутално гадните условия, шефа се казва няма пари и така нататък. Да, но работа е там. Някой задължава ли ги тези хора да работят там, по принцип? Е, ти финансово. Реално, обстоятелствата ги издължават някаква степен. Тези хора, ако имат достатъчно знания, образование и така нататък, те могат да имат там вече съзнателния избор, да знаят, че има нещо по-добро. Mm-hmm. Обаче, ако цял живот ти не си имал досег до нещо, което може да си отвори поне малко съзнанието. Няма нещо, което да завърти колелото на прогреса и на личностното развитие. Нормално да си ограничен. И има хора, които са успяли въпреки това, но те са малцина. Но щом някакви хора са... Е, едно яко има тук някакви гръбци. Yeah. Да. Е, те не знам дали ще... После може да се видят на някакви другите кадри. Виждат. Може на твой кадър да се виждат. Да, няма значение. Според мен, щом двама, трима, четирима, петима човека са го направили, няма значение нали колко са, значи и другите са могли да го направят. И аз честно казвам, вярвам в това, че всеки човек си носи лична отговорност за това къде е решил да работи. Да, нямат избор някои хора. Първо хората, които работят в тези околия, да кажем, нямат избор привидно. Обаче, ако се замислиш, ако живееш с тях, да речем 3 месеца... Аз съм тук избягам от дискусията. Въпросът е различен. Дали единствената отговорност на корпорациите трябва да е да доставят без никакви други отговорности. Абдикираме отговорност, човек. Няма, не ни пука за природата, не ни пука за нищо друго. Единственото, което ни пука е да има печалба. Защото дори Tesla, SpaceX, ако се замислиш, това не има единствената цел. Не случайно са на загуба. Тяхната цел, първата всъщност, е не да са profitable в момента, а да направят революция в света, да имаш чисти коли и така, и така служат на, в смисъл, на society, на обществото. Да. И така са успешни. И ще правят пари в бъдеще. Най-вероятно. Да. Сега не правят пари. Да. Да. Така че аз си мисля, че бизнес не може да бъде успешен, ако не дава стойност на хората. За сметка, в някои случаи, за сметка на други хора, обаче ние като има консуматори... Има разлика между това да даваш стойност. Мен Nike може да ми дадат супер стойност, защото обувките ми са още по-евтини и са яки, обаче хора да умират някъде или да тръгват природата в някъде в другия край има на света. Има хора, които го знаят това нещо и пак си купуват Nike. Знам за това, моето мнение е, че не трябва единствената отговорност на компаниите да е да гледат bottom line, да гледат печалбата. Още една причина заради това е тук може да приключиме, е защото те, ако нямат ограничения, ако нямат стимул, те няма да иновират. Примерно, стимулът кое всички сега казват, спираме да купуваме Nike, докато не си оправите шитните там и още работни условия за хората, които работят. Точно така, те единствената им опция е да направят някаква иновация. Точно да измислят нов производствен процес, да направят нещо по-адекватно. Тоест, мисълта ми е следната, че този въпрос е едно прехвърля отговорността само единствено върху компаниите. И аз това, за това смисля, че този тест е по-скоро biased. Защото винаги компанията е лоша. Без този тест да накара всъщност да замисли хората, ама чакай сега, те компании как стават толкова успешни? Ние купуваме Nike, ние купуваме Adidas и така нататък. Ние купуваме какавото и шоколада. Аз изолирам този въпрос от реалността и гледам единствено, ако съдим само единствено по тази ситуация. Аз не мога да го изолирам от реалността, може би там е проблема. Да, или пък плюса, не знам. Това може да стигнем до
десно пристрастни въпроси. Ще видим. Което за мен пак е окей. Дали са леви или десно пристрастни, ме ми е сета. Нали? Аз да. На един час сме. Уха, да, хубаво е да спазваме това без, правило без за едно-две изречения. Без толкова дълги. Богатите се таксуват изключително много. Говорил съм вече. Да. Да. Аз съм съгласен. Дори и за България съм съгласен. Аз съм силно съгласен. Аз съм силно съгласен тук. Окей. Няма да дискутираме дълго. Тези със способността да плащат трябва да имат достъп до по-високо качество на медицинска грижа. Отговорил съм. Yes. И аз. Strongly agree тук. Agree. Аз съм само agree. Окей. Няма нужда да обясняваме, нали? В смисъл, имаш си инсентив да работиш повече, защото, примерно, баба ми иска да се погрижа в момента за нея и мога да си платя. И не искам баба ми да чака на опашка с други хора на здравната каса за направление, за не знам си какво, при положение, че аз съм си блъскал газа да бачкам, да мога да съм полезен на моите хора и накрая пак да чакам баба ми един на опашка. Един допълнителен стимул. Аз не съм strong agree, защото има хора, които все пак имат нужда от медицинска грижа. И които аз съм на не, че трябва да им да получават помощ, без значение, че не могат да си предоставят тази грижа. В смисъл да си платят, ако трябва супер скъпо и така нататък. Проблема е, че все пак някой плаща сметката. Винаги е така. Някой плаща сметката, а с това всички внасяме здравни. Да, и на предния въпрос, нали, ако богатите са прекалено таксувани, толкова намалим такси. То това е заради това. Да. Така че да. Тук може да спадна в друга тема, обаче няма да го правим. Много дълго. Правителствата трябва да наказват бизнесите, които подвеждат общността. Аз съм съгласен. Съгласен. И знам, че там не е съгласен. Да, strongly disagree съм. Точно защото пак казвам, аз нямам вяра на правителството. Това е. Аз нямам вяра нито на правителствата, нито на корпорациите. Да, обаче... Примерно, аз много при сърце съм приел идеята за поемане на лична отговорност. И мене, примерно, не могат да ме изложат да пия липовон, да речем. Обаче Volkswagen могат да те изложат, като ти казват, направихме мега сложните тестове и тая кола е супер чиста и си голям пич, ако си я купиш. Да. Кои провери, че не е така? Не е само това, той излезе, че да. Не е да, така. Не. И че да, Volkswagen знам, поне аз за това го давам за пример. Добре. За това казвам, че трябва да след това да има такси, да има глоби. Ако окей, се докажеш това. Добре, точно, като го откриеш, като го докажеш, окей, примерно може да я губиш, нали, заради закона. Обаче, да започваш да налагаш санкции, реално правителствата какво правят, човек? Аз това го виждам постоянно на практика. Как, примерно, точно бухалката, това, което каза ти. Да, това пак по-може точно, да се използва, може да се използва като бухалка против това да затвориш някой бизнес, да може да отвориш, особено пък в България, как се случва това, измисля с някаква там причина, защо ти не си нещо много зелен, идват зелените, пръскате от проверки, от не знам си какво, затваряте, айде. Новия аз шеф. Съгласен, просто може би аз не мисля от гледна точка на България в една страна, генерално, която е развита, която трябва да е окей. И примерно това го виждаме, имаше такива примери и в Штатите, за други държави, честно казвам, не знам дали има в UK, в Швейцария предполагаме различни. Има там, човек, обаче алтернативата за мен е по-лоша. Мисля, алтернативата е да подведеш хората и с такъв опа и нищо не се случва. И аз тогава, но аз ще правя нон-стоп това, особено ако гледам по-предния въпрос. Аз съм за проверките и като се разбере нещо такова, ако на тебе, като човек, главният ти инсентив е бил да си купиш примерно Volkswagen на автомобил заради еко, нали, там, плюсовете му. Но това пита въпроса. Правителството трябва да наказва бизнесите, които подвеждат общността. Така, примерно, аз съм си купил такава кола, чувствам се подведен, наранен, ала-бала. Окей, отивам и съдя частно тази фирма, без правителство. Нямаш това е никакъв пожелателно. Шанс. Никакъв шанс толкова нямаш. Пожелателно. Ами, защото никакъв няма шанс да се случи, човек. Смисъл, толкова, това ако има добра съдебна система, ами, защото до сега колко такива случаи знаеш. Нямаш толкова адвокати, ще те убият. Корпорации. Това е едното. Ако се направи супер публично... И другото е какъв е проблема това да има правителството да налага някакви мерки срещу такива мисли един компании, когато това се доказва. Смисъл,
Когато Volkswagen правят кола, която те твърдят, че дава еди какви си емисия, тя дава два пъти повече, брат, и това се докаже. Брат, всякакви документи и простоти. Ама така, че това се тества пред независими органи. Вижте, аз мисля, че всеки изказва мнение. Да. Мисля, че стане ясно къде са ни различията, да. Така че може да продължим. Да. Истински свободен пазар изисква рестрикции върху възможността на Predator компании, хищни компании, да създават монопол. Я пак само цялото? Истински свободен пазар? Да, изисква рестрикции върху способността да се създава монопол. От големи международни компании. Само секунда да видя дали съм strong ли disagree или само disagree. Аз ще кажа първи, аз съм съгласен в някаква степен. Пак казвам, аз съм за свободния пазар. Супер много ми харесва свободният пазар. Обаче, и разбирам какво ще кажеш ти, просто аз мисля по-идеалистично явно. Но, аз не съм. В един перфектен свят, това би трябвало да е така, защото разбираш, че една много голяма международна компания може да убие местния бизнес, е така. И създава монопол. И когато има монопол, има възможности за вдигане цени, за договорки, за картели и така нататък. Което се случва много често. Аз бих казал, че виждаме в България някои индустрии, които има откровен картел. Или има шепоне. За съжаление, с помощта на правителството, by the way, специално за... Дали всеки път, не е ясно. Не мога да коментирам. Аз съм на твоето мнение с една бележка, че ми прави впечатление, че на някои от въпроси отговарям само на въпроса, без да го поставям в средата, в която сме. На други въпроси не го правя, което ми изкривява примерно, сигурност мнението. Използваш ли Amazon? Не. Ти използваш ли Amazon? Да. Аз използвам Amazon. Това е все едно... Всъщност използвам през Audible. Използваш Amazon, да. Добре. И това е малко... Ако това реално се случи, Amazon си е Predator Multinational, да. И доста бизнеси, може да се каже, че не могат да се развият заради Amazon по принцип, защото те вземат всичко, брато. В смисъл те направо. Да. Имаш книга, винаги ще пуснем Audible. Имаш много продаваем продукт. Ще си направим Amazon Basic. Да, така че Amazon пръскат кочината. И тримата тук използваме Amazon. И се възползваме от това удобство, което Amazon предлага. И ако има нещо такова, което да има рестрикции върху Amazon, реално ние тримата нямаше да може да използваме Amazon. Дали може да се появи някаква друга компания? Може би, обаче вече има Amazon. Реално за мен, само че за мен, да, рестрикцията не е да спираш Amazon, а да се установява монопол. Ама то което монопола... което означава, примерно, ако Amazon дойдат и кажат са... Искаме да купим всички магазини на Lidl и Kaufland в България. Ако могат да го позволят. Те могат да си го позволят и въпросът е... Добре, кажем по-екстремен случай, да ти кажа, искаме да купим абсолютно всички телеком компании в България. И искаме да купим абсолютно всички големи вериги магазини в България. И създават брутален монопол, ти после каква конкуренция имаш? Има Amazon, държат всичко. В случай аз бих дори по-че на Amazon, отколкото е нашите. Но давам пример, пример в който ако е Predator компания, която иска просто да помпа мощните печалби, идват купуват всички телекоми, казват от утре всички плащате 50% повече за ток, за, не за ток, а примерно за интернет, за телефон и така нататък. И това пожелава. Ако не се лъжа, се случи при нас, всъщност обаче забравих коя беше компанията. Реално... Ставаше дума за електричество. Ми за електричеството оставаше въпроси за... Да бе, и затова аз съм против, защото смятам, че това не е окей. И трябва да има някаква конкуренция, затова имаш такива вече рестрикции в много страни. Да, на мен мисълта ми е, че и за неконкурентност, нали, съответно може да си развалят някаква сделка. Да. По принцип, всяка една тема тук може да дискутира сигурно около час. Да. Обаче следващия въпрос е толкова такъв, той на следващата страница вече, че предлагам да отидем там, че добре, там става... Там имаш и коментар. Касатница. За следващия коментар, за следващия въпрос. За този въпрос, последно. За този въпрос, последно, аз съм disagree, защото пак не може да казваме, и реално така всъщност може да ощетим нещо, което е можело да се развие мащабно и да е в полза на хората, човечеството, така да се каже. Става, защото сме решили, те са прекалено добри, ще ги резнем тук, за да може все пак да дадем шанс на някакво малко дръвче там да израсне. Това е. Следващия въпрос стане много десен пък. Ако те бяха леви, този е много десен. Не мисля. Трета страница. Да, там съм, да. Може да го прочетеш.
абортите, когато животът на една жена не е застрашен, трябва винаги да са нелегални. Е, кое му е недясното на това, да, просто така зададено. Да, чакай само да цъкна. Така да помисля, че мен ме бъркат... Трябва винаги да са илегал, добре. Така, should always be... Освен ако с живота на жена ти не е застрашен, тя няма право да направи аборт. Това си е десен въпрос, доста. Не паси. Цъкнах. Готов съм. Дай аз да не са... съм, тук, това е най-трудният въпрос. Това ще са 40 минути говоря. Не, аз предлагам този, е въпрос, този въпрос да отговорим. Всеки да има право на един коментар и да не задълбаваме, тъй като темата няма край. Ние сме дискутирали off camera хиляди пъти и наистина това е знаем колко да най-трудната да тема, която може да, поне за мен, която може да питам. Добре, казвай ти. Аз съм отговорил още, така че дай стан. Не си отговорил още? Ми чуди. Ай, отговорих. Ти отговори ли? Да, отговорих. Аз не съм strongly agree, но все пак съм agree. Тоест, според мен, ако живота на една жена не е застрашен, абортите трябва да са нелегални, но тук наистина въпросът е много тегъв, защото има щати, в които абортите са разрешени в 8-я и в 9-я месец. Няма лимит всъщност. Което е гадно, да. Което само една бърза вметка, убива се, детето, разчленява се и така се вади. И кой преценя в кой месец това нещо вътре не е човек. Тоест пак тавана е различен за абсолютно всеки. За някой тавана е 8-я ден, когато започне там, тогава почне да бие сърцето или нещо такова. За някои хора не, вече... Не е на 8-я ден. Беше много рано, беше на 14-я да нещо такова, беше наистина много рано. Не съм съгласен съм да е нелегално, защото тук първо, че въобще не е намесен мъжа в този въпрос, затова не мисля, че е много десен. Също така това би дало повече отговорност на обществото. Би дало тук повече... не е намесна и жената, така че си е десен въпрос. Ами не се дава... не се дава контекст, но както и да е, ще се дава много дълго. Агри съм да е нелегално, защото това би довело според мен до едно по-отговорно общество, както от жени, така и от мъже. А не всеки път да... ми сбърках, дай ще го убия това дете. После, ей, пак сбърках, майка му. Много яко да свършвам вътре, пак ще убия още едно дете. Аз за това съм агри. Така казано, има позитив това, което ти каза. Аз все пак силно вярвам в хората и в това, че могат да бъдат отговорни без да им сложиш прангите. Много се надявам да не греша. Strongly disagree. Много се надявам да не греша и много се надявам, тъй ами, като в момента, може да ви в момента живеем в... Виж са, така е, така е, обаче това може да предизвика и много страдания по същия начин. Заради това съм disagree, не съм strongly disagree, защото съм наистина някъде по средата и ми е много трудно да дам отговор. Давам го просто защото вярвам, че в днешно време хората все пак... са по-отговорни и това ще се подобрява напред и така нататък. Просто заради страданието, също, което иначе би могло да е вековно, но много години. Какво страдание имаш преди? Раждане на дете, на нежелано дете в някаква отвратителна обстановка, с някакви проблеми и така нататък, защото тук това също не се описва. Искам аз си правя коментаря да минаваме следващия въпрос, да не задълбаваме. Disagree, не е strongly, защото съм по средата. Аз съм също disagree, щях да съм agree в малко по-различен контекст. Disagree съм, защото тук става въпрос за ако не е застрашен живот на жената, винаги е нелегално, без да питаме защо. А ако това е те плод на изнасилване, например, аз не съм окей това или да е нелегално. Да, така че... Да, ако е увредено, бих цъкнал disagree, макар че... Пак е човек, така че много сложен въпрос. Да, това въпроса, е все едно да кажеш, да, ако съм синдрома Даун, трябва да те убием, примерно. Стоп, защото да, става много сложна тема. Да, много поляризираща тема. Просто знаете, че всеки един от вас, че това е тема, която трябва да дискутираме сама по себе си поне 3 часа. Mm-hmm. Без базик. И пак ще, и накрая пак ще... И пак няма има точен отговор. Да. Всяка вид авторитет трябва да бъде поставен под въпрос. Strongly agree, strongly agree. Да. Око за око и зъб за зъб. Аз съм отговорил вече. И аз. Какво си отговорил? Аз съм против.
Аз не съм отмъстителен и смятам, че ако някой ми направи нещо лошо, най-доброто, което мога аз да направя, да просто да, ако да, някой... да го игнорирам и да си продължа напред. Кофти въпрос, ако някой бие твоето дете. Разбирам на къде биеш, разбирам нюанса, тук съм съгласен в някаква степен, няма да искам да убия неговото дете. Ще искам да го осъдя. Аз ще искам да убия всички. Аз ще откача. Ще откача, обаче съм прекалено цивилизован в някои отношения. Аз съм strongly agree, защото и ще ви кажа защо. Природата ми е отмъстителна. В детството ми внушиха много сериозно, че не трябва да бъдеш отмъстителен, което е супер. В смисъл, не го казвам с лошо. Да. Вече в тези ми години виждам ползите от това до някаква степен. Strongly agree. Добре. Следващия въпрос, що е готин. Strongly agree. Аха. Да. Стани имаше коментари, извиняй. За око за око, за зъб, да. За зъб ли? Ами аз коментарът ми беше въпрос, който ти задавах. Да. В смисъл, сега ако някой ме настъпи, няма да съм такъв, ще настъпа и аз. Но той е така зададен въпросът, че е много сериозен. В смисъл, an eye for an eye. Зъб, нали, да. Око за око, зъб за зъб. В смисъл, окото ми е ценно, зъбът също ми е ценен. Тоест тук става въпрос за нещо, което ти е ценно, а не за нещо маловажно. Разбираш ли? Okay, затова разбира. Съм по-скоро strongly agree. Защото ако някой ми извади окото, ще съм такъв fuck you педал. Да, обаче няма да искам да му върна реципрочно, да му извадя окото. Да, аз съм такъв, аз ще ги извадя двете. Дънокопаците не трябва да бъдат, не трябва да се очаква от дънокопаците да издържат театри и музеи, които не могат да оцелят на комерциална основа. Strongly disagree. Аз съм много раздвоен по принцип на този въпрос, но съм по-скоро strongly agree. И аз съм по-скоро agree само. Mm-hmm. И ще кажа единственото изключение, което аз намирам. По някой път, и това е важно, хората на комерциална основа не могат да оценят това, което на историческа и културна основа е важно и трябва да се запази. Mm-hmm. Да. Аз съм съгласен с тебе, що се отнася до театрите. За музеите не. Да, виж, за музеите аз бих отговорил така. Иска ми се хората да са достатъчно заинтересовани от музеите, че те да могат да се издържат чрез комерциална цел. Иска ми се да могат да оцелеят тези музеи, защото за мен са важни. Обаче също така разбирам колко е важно за един такъв музей да може да се самоиздържа. Защо? Защото иначе трябва да вдигнем данъците на хората, които са, нали, богатите. Тоест, реално ние пак плащаме, сме задължени да плащаме за нещо, което ни интересува, разбираш ли? Просто вдигаме данъците на всички неща, що само на богатите. Защото обикновено на богатите. Но единствената... Защото те вече са вдигнати. Взимаш от те, които могат да дават. Смисълът, който виждам в това е, че когато се самоиздържат, музеите са свършили достатъчно добра работа, за да може хората да им е интересно да ходят и така нататък, и така се завърта колелото за това, което ти има си инсентив. Иска. Да, да. Има инсентив. Но това е, действителността не е такава специално за музеите. За театрите съм много съгласен с теб. За съжаление, да, така е. А за театрите пък по-скоро не съм съгласен. Защо? Защо там пък какво се получава тогава? Група хора, които само на тях им е интересно нещо, само те го възприемат като изкуство, правят една голяма глупост и после казват, трябва да ни подкрепя държавата. Аз не мисля така. Мисля, че трябва да си кадърен, за да можеш сам да... Аз пък не съм съгласен и смятам, че само театрите, които имат комерциален успех, трябва да останат. Това имам предвид. Даре. Сме на едно мнение. Да, то въпрос е. Не се разбрахме на едно мнение. Все едно сме почнали да пием. Не трябва да се очаква от данъкоплатците да поддържат театри и музеи, които не могат да оцелят. Да, тук съм strongly disagree само заради музеите, разбираш. Просто мен това веднага. И заради музеи, смисъл и за музеите, и за театрите съм... Това подсказва, че ние плащаме за нещо, което очевидно хората не ги интересува. Това, че мен ме интересува, трябва ли ти да плащаш за него, примерно? Не, точно така, да. И правилно имам татък. Училищата не трябва да задължават учениците задължително да присъстват в час. Ами... Само така, без контекст е много трудно. Но, да, отговорих. Все пак и аз отговорих. Аз съм отговорил, агри. Вие? Ти си съгласен, че не трябва да задължат точно учениците. Така, да. И аз съм съгласен. Аз не съм съгласен. Според мен трябва да има иерархия, ред и задължения. Да, обаче на въпроса за авторитета какво отговори?
На кой е въпрос? А, че трябва да, се, че трябва да questionнеш авторитета. Да. А в училище няма такова нещо по принцип. А, напротив, напротив. Защо да няма? Няма. Ами, например, виждаш ясно, че твоята учителка казва нещо тъпо, грешно. Да. И с такъв, госпожо, това е грешно. Тя, о, много знаеш ли? Двойка. Да, примерно. И така седно се потиска човека да заявява позицията си над авторитета. Също така, в училище, класната дъска е на по-високо. Не е случайно е това нещо. Пак ти създава иллюзията на нещо, което е по-више авторитет. Не, това е за да мога да виждат всички. Не е вярно това. Можеш да виждаш, ако си... Аре да не изпадаме в полемика. Мисля, че давахте добри аргументи. Да. Има си чинове също. Знаеш къде са зубарите, къде са магарите, нали? Е, това е иерархията. Именно. Така. Всички хора имат техните си права, но ще е по-добре всички нас, ако различни типове хора се приобщават с техния си собствен вид. Какво? Това не мога да го обработя правилно. И аз не мога да го обработя правилно. All people have their rights, but it's better for all of us that different sorts of people should keep to their own kind. Като цяло аз съм против за това. И сега ще кажа защо. Защото то си е оказано и научно, но диверсификацията е много важна в това да функционират правилно обществата. И ако съберем само хора, които мислят като нас, действат като нас и правят това, което ние правим, попадаме в един еко чембър, всички имаме груптинг, мислим едно и също, и всеки, който каже, аз ще различно, го отвърляме. И за мен това е вредно, защото се изпада в крайности лесно. И това е много ясно. Много е сложен въпрос. Сложен е и пак е без много добър контекст. Аз съм цъкнал agree, само защото пак аз не мога да откъсна въпроса от реалността. И виждам как други нации, примерно да речем, хора, които принадлежат на примерно ислямската религия и са много тясно свързани с нея и са даже радикални, бих казал, отиват в друго населено място и искат всъщност на това населено място да променят своето съзнание спрямо тяхното. Тоест, аз съм окей, ако има глобализация, нали, това се случва вече в световен мащаб, пак казвам да играем по едни и същи правила, а не едните да спринтират, докато другите стоят на едно и също място. Това е друг въпрос обаче. Аз така го разбрах, затова съм цъкнал гри. Това е коренно различен въпрос за мен. Да, онкайнд, аз бъдам като религия... Ти буквално казваш това, което си против него. Ти кажеш, като отидеш някъде, стой си с твоите хора и си правете какво ти искате. А не ела да живееш по нашите правила, което е въпроса. Защото въпросът буквално казва, всички ще е по-добре, ако ти си имаш твоите вярвания, ма седиш там кротко и тихо, само сред твоите хора. И правите каквото правите, а не идваш се приобщаваш, което е альтернативата. Аз съм за това, ако идват хора да се приобщават. Да, затова казвам, че според мен ти по-скоро това, което казваш, е в подкрепа на... Значи, е против въпрос. All people have their rights, but it's better for all of us that different sorts of people should keep to their own kind. Да. Сега тук different sorts of people, примерно аз го разбирам като примерно различна религия. Култури. Примерно да речеме, измислям си в еди коя си държава, ако напсуваш не майката, жената на този човек, той има право да те убие. В смисъл, ако той дойде тук, аз не знам за неговите правила, сеща какво случва, става мазал. Аз така го разбирам, different sorts of people, различни beliefs. Да. Да. И точно само единствено с тяхното си съсловие. И това е опасно, също ти кажа защо. Защото когато ги маргинализиращия хора, и мога ти дам два примера да задълбавиш, един в Франция, където строят гета за всички, които идват имигранти. Да, и Холандия, които всъщност много добре интегрират абсолютно всички, ги смесват с местните. Може да видиш къде има повече рационални, радикализирани хора с всякакъв вид вярвания. В Холандия са много по-малко. Затова съм по-скоро против, защото за мен то въпрос, това, което казва, точно за сме всички по-добре, трябва да маргинализираме всички по-отделни групи. Там са, да кажем, хората, които изповядат ислам, там са китайците, там са еди кои си, там са еди кои си. Аз казвам не, смесваме ги, тези хора, и те играят по... едни същи правила. А във Франция не са ли смесени вече всъщност?
Опитват се да ги джентрификират, обаче много късно почнаха и въобще не им се получава. Там е изпусната нишката много-много отдавна. Защото до мисля, че статистиката показваше, че до 2057 година 90% от населението на Франция ще е ислямско по принцип. Те не са, много късно се усетиха, че това не е правилната стратегия. Затова нямаше такава статистика за Холандия, които казват, разпръсваме ви. Няма се радикализирате, няма сте маргинализирани. А в Холандия, защото не знам там какви са статистиките, задам го вършне за Холандия. Да. Окей, има ли статистика? Предполагам имаме, аз не знам. Например, колко бели деца се раждат в християнски семейства и колко примерно, нали... Бих заложил, че се раждат повече бели деца в християнски семейства, защото там стереотипа е, вие сте вкъща и раждате 5-6 деца. Мисля, това че... е типичното холандско семейство. Мисля, че тези статистики, които аз бях гледал, показваха, че малкото държави, които е така, бяха едното място е Канада, другото място беше... Чакай, лъжа... Канада, какво за Канада? Че раждат повече бели? Че се раждат повече бели, да. Но също истината когато, не е аз когато гледах статистиките, бяха точно такива, даже... Канада и не. Холандия или Норвегия. Задълбахме. Но давай нататък. Предлагам да... За Канада знам, защото скоро гледах статистиката там... Може. Аз това ти казвам, съм го гледал преди 5 години, примерно. Да, окей. Както и да, аз последен коментар. Когато маргинализираш група от хора, е много лесно те се радикализират. Да. Само искам да кажа, че аз не съм против исляма. Даже честно започвам много се кефа, но не на радикалния, разбира се, ислям, защото това са една такава скоба. Виждам, имам приятели, които изпиват исляма и са много мирни хора и така нататък, но си държат на ценностите и в това, което вярват. Да. Това е нещо, което аз честно казано уважавам. Нали, не съм против исляма, като казвам, нали, че примерно се раждат, примерно във Франция беше, ако не се лъжа, 1,4 на една жена се падат 1,4 деца. Ако говорим за французойка, която изпълнява християнски ценности. А на там people of color, нали, на чернокожи и исламисти се раждат, мисля, че средно беше по 4 деца на жена. Тоест, чисто математически, след няколко години, това е неизбежно, всъщност Франция вече да е по-скоро мюсюлманска страна. Да, то се е случило. И да... Препоръчвам ти да прочетеш Factfulness и да видиш за статистиките за overpopulation и така нататък, защото всъщност това, което се вижда е, че ръждаемостта спада не на база етнос, в световен мащаб да, е това. Да, на база на економически ръсти. Точно така, да, на инкъм. Да. Да, обаче, докато се случи това с инкъм... Да, да, okay, да, да, такова ме, че знам на къде беше, съм съгласен и докато се случи това нещо... Тогава ще сме, няма да е България, няма да е... Просто се размива всичко. Може да е хубаво нещо, не знам дали е лошо. Добрите родители по някой път трябва да пляскат децата си. Агри. Готов съм. Я съм цъкнал агри. Аз не съм родител и съм цъкнал disagree, защото в моята представа добър родител може така да комуникира за детето си, че да не трябва да го бие, за да му покаже кое е правилно, кое е грешно. Биене е силна дума. Да, биене пляскане, е силна дума. В смисъл да го напляскаш е до парата, нещо. По-различно. Да. Тук има много неща, да, които ме обясняват. Много психолози, които ще кажат, вие сте ненормални, децата не трябва да се бият, кучетата не трябва да се бият. И същите тия хора, лятото на морето, ми е много забавно да ги гледам, как не могат да контролират тези деца, които чисто психологически много добре са работили с тях цяла година и накрая това е те просто може дига всичко на главата си. Моята липса на опит като... Не бе, не, това е възглед. Ти можеш да успяваш. Аз примерно в момента успявам с сина ми, защото е разбран. И защото идва и ми казва, аз искам да седнем да си поговорим. Затова деца съм направил, след като съм му казал примерно, хора си помисли сам в неговата стая, какво е направил и така нататък. Не се налага да го правя. Обаче, като се е налагало да го правя, съм го направил. Това е дефиницията на добър родител просто. Mm-hmm. Който може да го прави консистентно. Но както казах, аз не съм родител, така че мога се другите. Да. Добре. Натурално е за децата да пазят тайни от своите родители. Strongly agree съм така. Strongly agree. Ими да. Само един въпрос да описва. Те били сте като малък. Да. Те били сте като малък. Боя силна дума. Но да, да. Да. И мен са ме пляскали по някакъв път по-силно, по някакъв път имам... е толкова. Аз съм си ял и бой, ама трябва ти кажа, че малко бой ядох. Смисъл? Да. Имам няколко щупани дъски, зарязани в задника. Да. Имаше една на село и една в Ямбол, после се беше на две разполовена. аз питам, защото
Нали, очевидно всеки от нас е бил възпитан по такъв начин. Това е малко по-източия начин. Mm-hmm. И не сме дълбоко травмирани от това. Така че, mm-hmm, да. Okay. Малко им беше. Притежаването на марихуана за лична употреба не трябва да е криминално деяние. Ако ме беше питал преди няколко години, можеш да ти отговоря нещо друго. Сега съм disagree. Това е дигането на летвата. Всеки я дига по малко, всеки я дига по малко и след 5 години не знаем какво става човек и не мога да... Още повече в нашата реалност, в нашата 70-та, моля те не. По-хул да не се пипа нищо човек. Стан? Аз съм цъкнал агри. И причината за това нещо е, че съм пушил и не съм умрял. Видях, че не е моето, не ме е кефи и не съм пушил от не знам колко години вече. Всъщност последния път като пуших беше в Холандия май. Да. Да. И смятам, че даже ми помогна, предполагам, че на всеки човек ще е различно, но на мен даже ми помогна да видя, че... Че нищо не изпускаш. Да, точно така, нищо не изпускам и съм такъв окей, няма да се... няма да минава нататък, защото според мен това е тъпо. Съгласен с вас, аз съм цъкнал disagree. И сега ще кажа защо. Защото има ясни исторически примери. Когато забраниш нещо и го направиш незаконно, ти не го спираш. Mm-hmm. Пример с забраната на алкохол в щатите, 20-те и 30-те години, тогава се ражда бруталната мафия и така нататък. Знам, че това, което ще кажа, малко няма се хареса примерно на някой от вас и то е, че смятам, че ако това нещо се регулира по някакъв начин, ще е по-добре, защото ще се плащат данъци. Това няма да е сив бизнес. Чакай, сега ти disagree, така ли да агри? Disagree. Е, що? Значи, ти си, защото... не си съгласен, че трябва да е криминално деяние притежаването. Да, смятам, че това трябва да се легализира. Еми, чакай. Или това е различен въпрос и аз го разбирам по... Processing marijuana for personal use should not be criminal offense. Окей, значи съм агри, да. Чакай, грешка. Да. Викам, бе, нещо не е как стрия. Това съм дисагри и той някакси... Окей, казвам защо. Защото, накратко, данъци, регулира се, да. Контрол над качеството. Да. Проблема е, че вкараме правителството специално на българското правителство, вече казахме колко доверие. Да, защото просто в момента това пак се продава и още по-големия проблем, че може да се продаде пълен шит, пак се употребява и може да се продаде нещо, което всъщност да е примесено с друго и в последствие... Анджак, затова съм да. За... Макар, така, че, съм, виждам... Защото смятам, че е по-добра идея, това нещо се регулира. Да, има логика. Така, да, единствената да. Функция на училището трябва да е да подготви бъдещото поколение да си намери работа, strongly disagree. Направо, ако може, ако имаш някакъв над strongly disagree, ще го цъкна. Аз не съм сигурен дали въобще ще кара моето дете да ходи на училище, може би само да може да социализира това. Аз бих казал следното нещо, причин съм родител. Няма да ми пука моето дете какви оценки изкарва, да. Стига да учи истински уроци и качества и ако си изказва мнението и получава двойки за това, ще се гордее с него. Mm-hmm. В този въпрос е много тегъв. О, yes. Не съм го почил още. Хора са сериозни... Уф, добре, не е много як. Mm-hmm. Хора са сериозни наследствени увреждания, не трябва да имат правото да се възпроизвеждат. Тук ще ме убият вече. Ако до сега не са ме хейтвали, сега ще ме нахейтят яко. Аз ще се включа в към твоя хейт. Хората спират с синдром на Даун или такъв тип увреждания не са можели да... Те са били стерилизирани до 80-те години в Швейцария. Mm-hmm. Много напреднала страна, когато се случват толкова ужасни неща. Какво цъкна? Strongly agree. Yes. Знам как звучи отстрани. Ама... Да. Сега всички имат надежда в мен. Никола, който е по-ляв. Вижте го сега. Обаче аз съм агри. Да. Понякога път е много трудно, ама... Вижте как отговорихме и тримата. В смисъл и нас ни заболя да го кажем, да го натиснем strongly agree. Защото гадно е, не е приятно. Обаче... Все пак сме, ако бяхме нерационални и
по-скоро емоционални, щяхме да цъкнем strongly disagree. Причината за това нещо, според мен, е кратка и ясна. И защото въпросът е сериозни. Не говорим някой, който примерно има намален слух в лявото ухо. Смисъл, той е високо функционален. Въпросът е някой, който е квадриплиджик, примерно без никакви крайници и няма ясна мисъл и така нататък. Даже самият аз, ако имам някакъв и знам, че имам някакъв сериозен проблем, който може сериозно да афектира моите деца, не бих им го причинил бързо. Тоест аз самия не бих решил да се възпроизведа, ако знам, че има нещо, което може да навреди на моите деца. Даже напротив, докато съм рационален, още и не бих, бих направил така, че да не мога и после, ако точно нещо така, ме изпере да, сечмата. Да, да, съжалявам. Така, най-важният фактор, най-важното нещо, което едно дете трябва да научи, е да приеме дисциплина. Момент само, защото съм цъкнал още. Аз не мога да... Дори на английски въпрос е малко формулиран кофти. Как го разбирате вие? Според мен, аз го разбирам така. Да, кажи. Най-важното нещо, което децата трябва да научат, да са дисциплинирани. Аз го разбирам по този начин, защото мисля този, който е писал, съедно как е мислил, докато е писал въпроса. И според мен го разбира по този начин. Какво правят дисциплинираните хора? Например, в казармата, в училище и така нататък. Те слушат. Защото дисциплината, примерно, в училище беше Станислав е много недисциплиниран. Защо? Защото, примерно, не говори, не слуша в час. Да, говори в час, не слуша, прави каквото си знае и някакви такива неща. И съм такъв. Аз съм дисциплиниран в нещата, които аз вярвам и искам да развия. И то самия въпрос е, да го проша на английски, the most important thing for children to learn is to accept discipline. Да приема да. Дисциплина. Така, че... В който случай аз съм strongly disagree. Да. Аз съм agree. Защото според мен, според мен трябва да има правила, трябва да има спазване на тия правила, трябва да има йерархия. Спорта също те учи на дисциплина. Според мен, като си казал, че ще дойдеш в 5 часа, трябва да дойдеш в 5 часа. И това също е дисциплина, както още един куп неща, които се отнасят за бизнес, за развитие и така нататък. Аз не съм против дисциплината. И аз разбирам дисциплина по този начин. Не по козирувай на абсолютни глупости, да, никога не казвай нищо. Виж какво пише въпроса. Въпрос е формулиран да приемат. The most important thing is to accept. Да. Тоест нямаш право на глас и е the most important thing, в смисъл дисциплината. Най-правното нещо едва ли не, ако аз ти кажа, отия при твоето дете и кажа, гле са, виж една лопата, отиваш и искам да изкопаш цялата нива и след това като изкопаш да я закопаш обратно. Пълна простотия, обаче трябва да го свърши, защото е дисциплинирано момче, слуша... Добре, в този случай явно отговарям на този въпрос спрямо моите разбирания за дисциплина. Да. Нищо да е, затова е интересен теста, да минем следващия въпрос. Няма диви и цивилизовани хора, има само различни култури. Агри. И аз съм агри. Да, по-скоро съм агри, защото ти си това, в който израстваш като култура. Смисъл, ако вземеш човек и сложиш сред вълци, става вълк, обратно. Така, че. И в крайна сметка може за мен някаква група от хора да са нецивилизовани, за тях аз да съм нецивилизован спрямо тяхния мироглед. Да. Когато си притеснен е по-добре да не мислиш за това, а да си зает с по-весели неща. Чакай, какво? Чакай. Изпуснах въпрос, да. Тези, които имат възможност да работят, но отказват възможност, тези, които могат да работят, но отказват възможност, не трябва да очакват подкрепа на обществото. Аз съм готов. Стронгри даже. Да. Няма да го обяснявам. Не пропусваш, кога знае какво. Да. Когато си притеснен, е по-добре да не мислиш за това, а да се занимаваш с по-весели неща. Аз съм готов. Не съм стронгли дисагри, но съм дисагри. Аз съм стронгли дисагри. Според мен от време на време може би трябва да се разсееш от това, за да се върнеш след това с по-силен. Само заради това съм дисагри и не стронгли. Късно трябва да се върнеш обратно към няма, проблема. Няма никакъв шанс, иначе човек. Вот. Да. Първа генерация емигранти не могат да бъдат напълно интегрирани в тяхната нова страна. Дисагри. Fully integrated. Не цъкам агри аз. Аз съм strongly agree. Защото в много страни няма никой да те приемат. Може да си живял 30 години там, да имаш паспорта, да говориш езика, да си по
патриот от средностатистическия човек, който генерации назад е в тази страна и той пак няма да те приеме, защото... Аз не погледнах въобще въпроса от тази гледна точка. Аз така го погледам. Да, защото аз разглеждам интеграцията като само от страната на имигранта, неговата страна. То не може, въпрос, че за мен пълна интеграция означава другите те приемат. Да, това е най-висшата форма интеграция. Това, бе, така, да. Това, което е добро за най-успешните корпорации, винаги, ултимативно, е най-добро за всички нас. Готово цъкна. И аз? Да, ми аз цъкнах агри, защото аз не мога да откъсна реалността от това, от въпроса. И докато четях въпроса, се замислих за това какви... кои са най-успешните корпорации, които аз лично знам. И се замислих, сетих се примерно за Amazon, сетих се за Microsoft и си викам, добре, в смисъл, те не са ли good for all of us? Не. За all of us, примерно България, сега предполагам, че някои там го малтретират от към трута, ама... Затова въпросът е all of us. Да. Дай ток. И затова аз съм отговорил, че съм несъгласен, защото... Стронгли ли само не? Не, само несъгласен. Реално, ако имаше опция slightly disagree, щях да съм избрал нея. Просто трябва да взема някаква позиция. И причината, че за някоя корпорация това, което може да е най-добро, е примерно да няма регулации за Nike, да произвеждат в каквато дупка искат с детски труд някакви обувки. И това не е най-добре за всички нас. Това е най-добре за някой от нас. Да получават по-евтин продукт, което между другото не е задължително, може просто Nike да има по-голям профит маржин, но за тези деца и тези хора в третия свят и така нататък, това е ад. С толкова много неизвестни и с толкова много възможност за мърдане в този въпрос и тия силни думи в самия въпрос, просто нямаше какво друго освен disagree. Не е стронгли, естествено, но в смисъл няма как. Аз съм цъкнал агри. Да. Ма да не задълбавам. Не, ти изказа твоето мнение. В предните въпроси много говорихме, така че може по-бързо минаваме. Да. Нито една излучваща институция, става въпрос за телевизия, радио и така нататък. Колкото и независимо да е нейното съдържание, не трябва да получава публично финансиране, като публично означава държавно случая. Готов съм. За мен беше много лесен този въпрос. За мен също. Аз съм силно за. Не трябва да получава в никакъв случай. Аз съм strongly agree, да. В никакъв случай публично финансиране. Защото дори да не yeah. те карат, примерно, държавата да симпатизираш на, примерно, правителство в момента, то някакси хората вътре ще го правят най-вероятно някой от тях. Така че... Плюс това, убиваш конкуренцията и тези хора могат да продължават да правят тъпи предания. години наред, въпреки че получават доста огромен бюджет. Съвзе се. БНТ ли? Да, в смисъл, върви напред. Има много добра културна програма. Има някакви неща добри. Мале, ние сме 5-4 от 6. Да. Е, почти 2 часа стана този клип, сигурно. 3. Тим да видя. Добре, виж. Нашите цивилни свободи биват изключително много нарушени в името на контратероризмът. Добре, готов съм. Това въпрос е по-подходящ да питаш някой в Штатите, не някой в България, но все пак давай стане. Да, да. Аз го мисля точно все едно съм там по принцип. Или съм в Китай, да речем. И... По-скоро съм strongly agree в случая. Ако съм разбрал правилно въпроса, не? Да. Че цивилните ни свободи са прекалено ограничени в името на контратероризма. Да, тъй като всеки може да ти, примерно, чекне личните съобщения, да ти види дикпиковете, които си пращал. Примерно, смисъл, няма, седно няма лично пространство и това е нещо, което... Дори в щатите това се използва за бухалка срещу някои хора. Да, казват, Patriot Act, ти не знам си какво, дай сега ще разследваме. Така че съм по-скоро strongly agree, честно казвам. Аз съм agree, на 2 часа сме.
Да, и аз съм грин. Разбирам, нали, идеята за протекция, обаче реално жертваш свободата си за защита. Уф, следващия въпрос е чудесен. Значително преимущество на еднопартийна страна е, че избягва всички аргументи и неща, които забавят прогреса в една демократична политическа система. Disagree. Чакай сега, мисля само всъщност. Значително преимущество е да има се една партия. Да, защото, и тук ключовото въпроса, защото избягва целия демократичен процес, който едните гласуват едно, вторите второ. Смисъл, имаш една партия, тя казва, това е най-доброто, правиме го. И тук говорим не дали е добро или е зло, а че е значително преимущество. Аз предполагам пак ще ме убият, но както да е, готов съм, аз отговорих. Да. Давай. Аз отговорих агри. Mm-hmm. Що? Да. Защото според мен лично е много по-лесно да търсиш отговорност, когато само една партия е взела решението и виждаш, че те са направили пълна изгъзица, а не ми тук гласувахме това и накрая нищо. И какво намериш отговорност? Сваляме ги. Ага. Това ми е идеята. Добре. И също така много се бави в нашата държава, примерно, както се случва в момента, между другото, иска да се вземе някакъв закон. И някаква партия решава се да си прави детски игрички, сега няма да гласуваме, няма да се явим, ще го играем, държим там куклите, дати парцалите, такива неща. И това бави прогреса на една държава. И това е през, предполагам, че нали, идеята все пак е гласуваме закони за прогрес, а не да се борим за кокала и да се правим на ей, какво става. Аз съм съгласен, когато въпросът е зададен така в изолация, защото наистина е предимство да. На това, че една партия, едни управляващи хора могат да вземат решение по-бързо. Не се казва дали решението е правилно или грешно, mm-hmm. не се казва нищо дали са тоталитарна mm-hmm. партия, така нататък. И така поставям въпроса, аз съм да. Съгласен. Аз не съм съгласен да се избягват аргументите. Представи си обаче една... Ето пак има аргументите, като една партия, ти не си един човек, нали? Си една партия, вътре всеки може да си каже, нали, мнението, защото има много хора, които реално допринасят за избора на някакъв закон. На теория да, на практика не. Но да речем, че е кофт закон, окей, тази партия е виновна, сваляме, чао. Това е. Mm-hmm. Okay. И примерно една корпорация... Което не забързва процеса по никакъв начин и сме пак на... Не, защото сега се саботират различните партии, защото те се борят една от друга, което е проблем според мен. Защото това не е демокрация, това е борба. Ще дам един прост пример. Една корпорация, например, в която има много демокрация и от първото ниво до последното ниво всеки трябва да го изчакаме да гласува, да каже, това много забавя самия прогрес на фирмата според мен лично. И така, това. На държавата, не на фирмата. Не, стан казва на корпорация. Аз казвам за корпорация, ако е така, за това го виждаме. Скубеше коментар последно. Не, аз това си казах. Въпреки, че в електронната ера може много лесно да подслушваме и наблюдаваме хората, само тези, които са злодеятели, трябва да са притеснени. Стронгли ди сегри. Стронгли ди сегри, да, защото споменавам раници ми на някаква реклама на раница, нали? Смисъл, не искам да. Не само това, никой. Смисъл, кой определят, кой е злодеятел. Да. Mm-hmm. Пак мога да канцелна, защото си неудобен предлог на правителството. Ти си злодеятел от гледна точка на правителството, което иска нещо, което никой не иска. И точно счал. Така, да. Смъртното наказание трябва да е опция само за най-сериозните провинения. Но съм готов. Тега въпрос. Много лесен. Не е лесен, брат, но чакай да помисля само. И аз мисля, че не е лесен. Има няколко. Добре, готов съм. Има няколко различни гледни точки, зависимо от това какво търсиш, когато искаш да осъдиш някого. Мисля, може да искаш да го накажеш, може да искаш да го отстраниш от обществото, за да не тежи. Може да искаш да му дадеш втори шанс, може да не искаш да му дадеш втори шанс. Затова е сложен въпрос. Тук говорим за тежки престъпления и за смъртно наказание обаче. Точно така. Тоест не говорим въобще за тези неща. Мисля, ако избереш смъртно наказание, да е все пак да е включено mm-hmm. за най-тежките провинения, mm-hmm. Ти казваш, нали, добре, този човек няма да се пробваме да го реинтегрираме.
да, в обществото. Аз съм силно несъгласен и ще кажа защо. Защото според мен да отърва някой от мъките му толкова лесно, ако е направил наистина тежко престъпление, е просто един мил жест от моя страна, който той не заслужава. Аз кой съм казвал, отговорил, паче са мъки? Аз съм отговорил по същия начин, защото преди ако си, ако буцваш деца, за не казвам дума, която ще ни демонетизира, и те убием, буквално ти правим услуга. Защото mm-hmm. какво ще се случи в затвора, колко години си там? Да, като махайки го, това не означава за някакво такова злодеяние да получиш 10 години, айде чао, нали, да те пусна. Не, това си означава просто, ти пак ще си умреш просто там. Въпрос от... не го предполага обаче, дойде. Това е лошото. И да. Затова, е, да, и затова трябва да... И то нарочно направим с такава цел, все пак зависи дали си в крайна сметка. Аз съм strongly disagree. Аз съм само disagree. Аз съм strongly agree. Ти си такъв директно, бам, айде. Може да има и лойка това. Това защо? Е много благородно. Защото в същото време пък... Не, сега ще казвам, защо не е благородно. В същото време затворите са много пренапълни човек. И това, трябва да поддържаш живота някой, който не заслужава ще хи... Имаш ли приятели в затвора? Не, нямам. Ти имаш ли? Приятели. Не, нямам. Ар, не приятели, защото ясно. Нямам и познати, които са или са били в затвора. Окей, аз имам. Аз имам. Аре, не доста, но имам много примери, така ще го кажа. Mm-hmm. И това, което виждаме, че тези хора, рано или късно, ако ги пуснат, пак се връщат. Има изключения, разбира се, все пак зависи за какво си бил в затвора. Сега, ако си за някакви други неща, не може да се реабилитираш до някъде. Но, защо съм strongly agree, ще кажа много набързо. Първо, то не стига, че примерно е изнасилил дете, убил е човек и така нататък. Накрая трябва да му плащам и храната. Този затвор не се самоиздържа. То е държавна институция. Да. Това е другото авеню, с което споменах, че може така да гледаш. Mm-hmm. Трябва да издържиш един човек, така, може да се окаже, че не виден. И да, единствената причина, поради която бих казал, че съм disagree, е за това, че има много грешни присъди. Mm-hmm. Обаче, все пак на нас тримата случвало ли се някой да ни осъди погрешно? Да. Многократно. Не бе, говоря за да си осъден. В съд, да. Не. В съд не. Многократно, колко има досие вече? Публичното съдилище. Това е така, да. В смисъл, за нас коментарите ни съдят, нали, многократно. Това е нормално. Та мисълта ми е, че малко хора все пак, според мен лично, нали, са осъдени по погрешка. Има ги, не казвам, че няма, просто са малко хора. Да, след нещо трябва имаш някакво предишно досие, има предпоставки и така натък и така натък. И аз за това съм по-скоро стронг леви. Това са такива косвени жертви, които са пренебрежими. Да, според мен да. И не бих хранил убиец, не бих хранил изнасилвач и така натък. И също така, мисля, че една смъртна присъда всъщност би повлияла на хората да са малко по... внимателни с престъпленията, които. Като гледам хората как живеят живота си, въобще не им пука от смъртните присъди. Те си ги подписват постоянно за минава следващия въпрос, който няма повече коментари. Може и така бе. В едно цивилизовано общество винаги трябва да имаме хора отгоре, които да бъдат, на които да се прикланяме, да следваме техните заповеди, на които се подчиняваме, и хора отдолу, които да бъдат командвани. Агри. Аз ще помисля само малко. Готово. Цъкнах. Аз съм strongly agree. Аз съм малко по-disagree, защото пак кой решава всъщност. Така е. Затова казвам, че въпросът е в едно цивилизовано общество. И да приемам, че някой добър решава. Пак трябва да има някаква иерархия. Някой лош решава. Пак трябва да има някаква иерархия. Винаги трябва да има иерархия. Обаче според мен, нали, то е мъст. Обаче според мен се случва все едно без да е мъст, без да го правиш целенасочено, то пак се случва. Затова съм отговорил, че disagree, защото аз това пак съм през презумцията, че някой ще наложи кой да е командващия, кой да е подчиняващия. Само за това съм цъкнал disagree. Иначе съм съгласен, че то се случва това така или иначе. Да. Добре. Абстрактното изкуство, което не представлява нищо, не би трябвало да бъде, да се приема като изкуство въобще. Агри, цъкнах. Аз съм цъкнал, лично съм агри.
И това си лично мое мнение, защото аз не го разбирам. Аз съм може между да двете, по-скоро казвам disagree, защото в абстрактното изкуство също има, как да кажа, знание, което се пренася от правенето на изкуство в абстрактното изкуство, така че не съм стронгли, но disagree. Да, то въпрос е, не трябва въобще да се приема като изкуство. Може би аз съм травмиран от неща, които съм ходил да гледам, които в Музея на модерните изкуства в Виена бях на една изложба на един германец, който беше прострял червата Питер на Уитки. Хиляди изкормени хора, евреи и така нататък. Това беше прекрасно не изкуство, но... Добре. Не ми е изкуство много. Но това е крайен пример, естествено. В криминалното правосъдие наказанието трябва да е по-важно от рехабилитацията. Аз съм готов. Аз не съм готов, трябва да помисля малко. Аз съм договорил с Агри. Аз съм договорил с Strongly Disagree. Да, подговорил съм с Агри, просто защото, може би ако бях надзирател, по-скоро бих... би било удоволствие да наказвам хора, които са изнасилвали деца, убивали са жени или нещо такова. Би ми доставало огромно удоволствие да ги наказвам. Аз гледам от различна гледна точка. Някой може да ме затвори. Не знам каква е... Не знам каква е разбивката, колко хора с какви провинения са в затвора. И съответно аз мисля от гледна точка на това колко млади хора попадат в затвор дори за малко. И оттам нататък им прецакват абсолютно целия живот за някаква. Със сигурност са повече хората с по-малки провинения и я заради които им провалят абсолютно целия живот, въобще не се опитват да ги реинтегрират, пускат ги след 6 месеца и никой не иска да ги вземе на работа и се чуят, що са 6 месеца пак са затвора. Аз не мога да откъсна реалността, човек. Не мога да откъсна реалността от това, от въпросите. Но това, защото... което аз казвам, пак е реалност. И то най-вероятно е по-голямата реалност. Защото хората започват да се чувстват безнаказани. Да бе, ама от 100 човека в затвора едва ли 80 са изнасилвачи? По-скоро да, са... Да бе, не само изнасилвачи, брат, смисъл. Въпросът не е да няма наказание. Въпросът е кое да е по-важно. Наказанието или рехабилитацията? Тук трябва психолог да се произнесе, предполагам, но аз на база на това, което виждам, например... Опитваме се на някои места да рехабилитираме разни хора и те продължават да си крадат, да малтретират. Това е следващия въпрос. Така ли? Окей, да. Добре. Загуба на време да се опитва да се рехабилитират някои престъпници. Аз съм силно за. Да, да. Точно заради предния въпрос, където нямаше... Силно си за? Да, че е загуба на време да трябва да се рехабилитират някои престъпници. Да, просто виждам, че е waste of time. Това пише. Добре. Да, за това отговорих... С ти предполагам, че съгласен с това. За това отговорих агри и strongly disagree на това. Да. Бизнесменът и производителят са по-важни от писателят и артистът. Оф, тега въпрос обаче... Въобще не е тегъв. Отговорих. И аз. Аз знам с какво отговорил, знам и Стан какво отговорил. С кое е силно против? Не съм силно против, но съм против. Аз съм агри. И аз съм агри. Защото тук пише кое... Защо бе? Хора, сега ще ти обясня. Боже. Защото е more important. Тоест, защо бизнесмена, предприемача, човека, който създава, нали, работни места е по-важен? И по-важен е, защото това, той ти дава хляб на маса. Да? Това не означава, че писателя и артиста са по-маловажни. Не казвам, че са напълно излишни, така да се кажа. Защото все пак трябва нещо за душата. Не само за душата, то така се предават истории, така се предава, да. Мъдрост, така се точно. За да има този бизнесмен как да прави бизнес, преди това трябва и генерално това върви толкова ръка за ръка, че няма как едното да е по-важно от другото. Това ти е баланса, разбираш ли? Това са ти двете точки на баланса. Ама тук пише, кое е more important. Да, не може да аз може, не мога да кажа реално. Според тебе... Аз съм между disagree и agree. В средата не може да кажеш. Мисълта ми е, че... Аз мога, затова има тези опции, обаче аз може да греша.
Да, И е въпрос на възприятие. Аз казвам disagree и казвам, че са равни. Не more important, защото те не те карат да избереш кой е. Не, те напротив, те питат съгласен ли си или не. Не, напротив, питате кое е по-важно от двете. Това не, е въпросът. Да. Казва ти, бизнесменът и производителят са по-важни от писател и артиста. И ти казват agree и disagree. И аз казвам disagree. И ако кажеш disagree, ти казваш, че обратното. Не, имам третата опция, която обаче не се... Аз съм, не съм съгласен с твърдението, че този човек, бизнесмена, е по-важен от артиста. Според мен са равни. Добре, прием. Да. Според мен не са, защото накрая на деня ще искаш да ядеш. И ако, примерно, картината ти не се продава и не можеш да си платиш храната и тока и да сложиш храна на масата на твоите деца и жена, ще кажеш, фак, къде е бизнесмена, трябва ми бизнес. За кой да работя? Да, накрая на седмицата коментар. Обаче всички бизнесмени ще са наядени и прости. Не, тук не изключва писателите и артистите. Пак ги има. Кое е по-важното обаче? Това е въпроса. Ами, аз под по-важното разбирам кое ще трябва да просъществува, в смисъл, кое е по-важно. Хората могат да работят и без да са... Еми, е ти баланса, значи сме на едно мнение. Трябва и двете да ги има. Не. Трябва и двете да ги има, но кое е по-важно? Да, в смисъл, че хората могат да работят и без да са душевно задоволени, така го кажа. Ако махнеш едно от двете завинаги, как ще просъществува по-добре света? Ако махнеш производството и бизнеса или ако махнеш изкуството и писателите? Ако махнеш производството и бизнеса. Ще просъществува по-добре? Да. По-спък. Вижте, това си изборим на ракия от вечера на масата. Тук просто има неразбирателство. Това може да е отделна тема, която според мен ще е супер яка. Това е много хубава тема всъщност. Може за следващия запис направо си изберем тази тема. Майките могат да имат кариери, но на първо място е дълг за тях да са домакини. Познайте кой е по-отговорил. Стан, сега това ляв въпрос ли е? Това е десен, да. Ето, казах ти, че има и такива. Малко, но има. Аз съм съгласен. Знам, че надеждата беше в мене, обаче това е положението. Видях ли сега? Пише, техен дълг е на първо място да... То даже думата, която използват е homemakers. Да правят едно помещение дом. Mm-hmm. Това не означава да нямат кариера, но означава, че това е първото, което правят. Защото моят дом го прави моята приятелка. Да. Праща ръца. Да, какво да прати, ама то е така. Е, той при мен е така, да. Да. Не мога да... само една скоба. Тук става въпрос за тяхното главно задължение, нали така? И според мен аз съм strongly agree, много strongly agree, защото аз и да искам, не мога да сложа на първо място моето семейство по няколко причини. Първата причина, не моето семейство да съм homemaker, но първата причина е аз не мога да раждам. Втората причина е, че не ми се отдава. И третата причина е, че аз ако съм homemaker, моята ще ме изостави. И си home alone maker. Добре. Да, получи палец нагоре, имам одобрение. Да. Международните компании неетично експлоатират ресурсите на развиващите се страни. Неетично? Да. Еми... Аз нямам компетенциите да отговоря на този въпрос. Да, аз имам сериозна компетенция да отговоря на този въпрос. Това е изцяло в твоя ресурс, да. Съгласен съм, да. Аз съм силно съгласен. За жалост е много гадно това, което се случва. Има подобрения. Има подобрения със сигурност, което е хубаво да се види, но дори на този етап е доста тегло положение. Аз тук мога само да предполагам. Мога да говорим за това в някой епизод да ви разказвам. Но... Да, аз съм агри, но много мога да говоря и аз тук, защото все пак има неща. В смисъл, много неща са неетични, много неща са нечестни и света нямаше да бъде това, което е в момента, ако всички бяха честни и етични. Само това ще кажа. Това е така. Това е обаче въпросът е в изолация, така да поставя. Да се помиряваш с естаблишмента е важен аспект от зрелостта. Като случая, нарочно казах думата на английски, за да я дефинираме и на български, да видим какво си имам предвид. Защото в Америка естаблишмент, доколкото ми е известно, се назовава, да кажем, висшето съсловие, което
е изградило, да кажем, или гради в момента управлението на страната? Може да е бизнес, организация, публична институция или household. Това е което да, пише. Да, това по принцип е дефиницията на establishment като дума. Обаче като идиом и нарицателно за нали, в английски език се използва по друг начин за определена категория и група от хора. Може да проръч с the establishment. Чакай да видим. Така, the establishment meaning, така. И пак ми показва това. Ти какво кажа, че според тебе е the establishment? Вижто със слове на общо казвам. Да, и се напорта на аспекта в maturity. Да. Да се помириш с вижто със слове е важен аспект от зрелостта. Сриз да отговорим тотално грешно този въпрос. Предлагам всеки да отговори, просто ми имам на следващия. Аз съм по-скоро disagree на база на това, ако разбирам правилно. Правилно да преминавам следващия въпрос. О, да. Пета страница. Мале, имам още една страница. Да, да. Айде сега още по-бързо. Те са бързи. Okay. Астрологията правилно обяснява много неща. Аз съм зодия. Паяк. Строго disagree. Да. Disagree. Не можеш да бъдеш морален без религия. Strongly disagree. Тега въпрос. Не е толкова просто, защото много хора са морални само защото имат страх от Бога. По принцип. Аз мисля, че аз го отговарям за себе си, че съм strongly disagree. Тоест, мога аз да... Аз съм disagree също. Защото, да. Трябва да имаш вяра в нещо. Религията е едно нещо, към което да имаш вяра. Mm-hmm. Така. Това е не казвам, че религията не е важна. Да. Благотворителност. Благотворителността е добра за общественото... Social security... Аха, да, за обществото като начин да се подпомагат тези, които наистина са поставени в неравностойна позиция. Това е social is better than... Така, charity is better than social security. Аха, окей, добре. Да. Благотворителността е по-добра от социалните осигуровки, като начин да се помага на тези, които наистина са в неравностойно положение. Да. Да, зависи къде е. Това е много... Тегъв въпрос отново, но аз съм цъкнал strongly agree. Ще говоря за себе си. Uh-huh. Причината е, че аз в момента можех да съм, ако не плащах данъците, които плащам в момента, за да може уж държавата да помага на хората, аз вече сигурно ще да съм помогнал някой дете да оживее с моята благотворителност. Ско? Аз съм съгласен, не съм силно съгласен. Защото едното е насилствено charity, другото е charity. Аз също съм съгласен. И просто причината е, че държавата много често не помага. Както сега, примерно, то стимулус чек в щатите, фърват някакви пари на хората, те нямат никаква идея какво ги правят. Да дадеш пари нещо безкрайно лесно, в държавните структури хората получават доста малко пари между социалните работници, работят много тегава работа и безкрайно много ги уважавам, защото работят на мускули и на желание. Обаче, според мен държавата и регулациите ги спират да правят много по-добри неща, отколкото биха могли. И смятам, че благотворителността, като една доста по-свободна организация, която може да взима решения без да иска бюджет от държавата и така нататък, разчита на моите, твоите и твоите пари, ще е по-ефективна да помогне на тези, които наистина са в неравностойно положение. Да, стронг ли да се греи съм аз тук? Някои хора са натурално... Сложи късмет. Аз съм strongly disagree, защото някои хора ще го видят този въпрос и ако кажем примерно agree, ще кажат аз съм винаги жертвата и така нататък. Да, аз съм този unlucky. Аз честно имам всъщност цял епизод за късмет, така че няма да говоря тук. Да. Аз съм несъгласен просто. Не съм силно несъгласен, защото познавам хора, които дори не се поставят в ситуация, обаче не си имат много лош късмет. Има такова нещо като случайности, нали, да ти се случи нещо лошо. Да си, но това не означава, че те са така... нещастни или неуспешни. Да. Това е разликата. Затова цъкам само disagree. Важно е училището на моето дете да му вдъхнови религиозни ценности. Не дали религия. Е важно? Да. Важно е. Важно училището на моето дете
да му предаде религиозни ценности. Не да го направи религиозно. Тук е разликата. Да, аз съм отговорил вече. Аз не съм отговорил и ще ми трябва малко помисля. Мисля, зависи за коя религия говориме, защото аз повярвам определени ценности, но да съм по-скоро съгласен. Има две основни. Да. Да. Аз съм цъкнал агри. Аз съм strongly disagree. Защо? Защото не мисля, че училището е това, което, мястото, на което това трябва да се случи. Защото ние имаме. Аз също не мисля, че там е мястото. Да, да. И аз не мисля, заради че там е място. Не е в училище просто. Обаче в момента, имайки предвид как повечето хора си гледат децата, те ги виждат около 2 часа нощно време, я ги видят, я не. И реално, искаме не искаме, училището е доста голям учител за нашите деца. Да, да бе, да. Затова аз съм по-скоро агри и тук става въпрос за ценности. И трябва да има ценности според мен. И според мен. Просто не, не от училище за религиозни ценности. Айде на следващата страница, че имам само 5-6 въпроса и приключваме. Извън брачният секс обикновено е неморален. Тоест, секс преди сме женени е неморален. Ти верно ще приемеш друга вяра накрая. Като слушам как тежко дишиш тук. Готов съм. Ще е много лицемерно да цъкнеш нещо различно от strongly disagree. Не, ще обясня защо. Истината е като дъжда и тя капе върху всеки. Тоест, аз правя секс извън брака и мога същевременно да кажа, че е неморално и така съгласявам, че аз не съм морален. Аз не вярвам, че е най-моралният човек на света, нали така? Mm-hmm. Така че... Да. Така е, така е. Аз не съм те порицал по никакъв начин, нито съм те да, питал. Аз, казвам аз себе си, че би било лицемерно да цъкне нещо различно от strongly disagree, защото аз първо, че го правя, второ, че наистина не вярвам, че е неморално това да се случи преди да си в брак с някой. И мисля, че има една интимност, която се получава по време на секс между двама човека, която интимност, ако се окаже, че не е точно тая трябва, вие вече сте оженили, брака е огромна глупост. По-скоро може да има проблем. Брака е огромна простотия, аз не разбирам, защото в сексуалния живот трябва да се съобрази с него. Станеш и за какъв брак да говорим? Минаваме търковен или... Това е много дълга тема по принцип. Аз съм цъкнал disagree, но не мога да кажа, че не бих цъкнал и agree. Причината за това е, че точно защото едно време хората, вярвайки в тази институция брака, тега въпрос има после. Следващия въпрос е много лют. Добре, няма да тогава задълбавам. В смисъл, вярвайки в тази институция брака, просто виждам как обществото в миналото сякаш е било по-хелти. Какво имам предвид? Вярвайки имаш предвид то, като е вярвал точно, в брака. Точно едно така. Време е било по-хелти. Защото ние вече не вярваме в брака като институция. То предвид, че в момента и това не го преувеличаваме, по-лесно се разведеш, отколкото да си прекратиш договор с Viva.com. Точно така, да. И реално... По-лесно е да се разведеш, отколкото да ти приема детето в детска. Ти приема детето в детска е... Много смисъл, трудно. Много по-нататък. Да. По-лесно е да го вкараш в УНСС. Мисълта ми е следната, пичове. Мисълта ми е, че когато хората са вярвали в брак като институция, обществото, самата семейна единица е била по-хелти, защото така и хората са отглеждали деца заедно. Тоест майка, баща и детето имало пример. И това е доказано многократно, че едно дете отгледано от майка и баща се справя по-добре в живота и е важно да има примери от двата. Да. И когато хората са мислили, че това е неморално... Чакай, това е коренно различно смисъл. Какво общо има с това да не правиш секс при се оженил? Защото в миналото правиш секс и мъж дете. Не е зложително. Чакайте малко, въпросът е секс outside marriage. Това значи извън брака, а не преди брака. Ага, може да, всъщност може да... Ага. Тоест, тук вече... Може да добихме... грешно въпроса, може... Може да го разбрах. Аз го разбрах като преди да правиш да имаш брак. Защото, значи, виж, може да имаш това брак. Това е друго. Да, може да имаш брак и секс... Имаш брак и да правиш секс извън брак е... Да. Не е морално. Ами... За мен е силно неморално, така че аз съм силно съгласен. А ти преди малко беше цъкнал? Ето, преди малко беше в друг контекст. Контекст да, да. Оф, сега е друго. Това е кофти, като четеш така въпроси. Застан не е неморално. Да, така е. Цъкнал съм дисагри. Аз разбирам. Тоест аз пак ще станам дисагри. Аз съм съгласен, че не е морално.
Ти съгласен, че не е морално. Mm-hmm. Аз съм силно съгласен, че не е морално. Но предлагам да го обсъдим друг път. Да. Аз всъщност аз съм съгласен, че не е морално. Да, всъщност аз съм съгласен, че не е морално, обаче според мен е. Примерно да ядеш. Зависи от условията. Примерно да ядеш месо спрямо веганите е неморално, нали така, защото убива животни и така натък. Обаче натурално ли е? Натурално, нали така? Mm-hmm. Да. Според мен също е тук, да. Също е тук. Да, така че тъкам, че агри, неморално е, но аз не съм морален човек. Неморално е. Абе, в дадени условия, айде следващия въпрос. Не казвам, че изневариал, нали? Да кажа само. Ако има еднополова двойка, която в стабилна, обичлива връзка не трябва да се очаква, т.е. не трябва да ограничаваме такава двойка от възможността да осинови дете. Много люд въпрос. Чакай. Ако си в еднополова връзка и ви е супер стабилна връзката, обичате сте, няма нещо нередно, нали, ненормално и така нататък вашите личностни отношения, не трябва да ви ограничават от това да може да осиновите дете. Ние преди малко говорихме това, но да, сега ще отговоря. Аз съм договорил вече. И аз отговорих. Аз съм договорил да се гри. Само защото не знам, все още няма, доколкото знам, научни данни, които да показват дали това нещо е положително или отрицателно за самото дете. Знаем със сигурност, че едно дете отделно двама родители е по-добре, нали така? Да. Обаче не знаем какво случва с това дете, ако родителите са еднакви. Още не сме стигнали до там като напреднал сценарий. Затова по-скоро казвам disagree, защото е извън natural ways. Аз съм дал agree, точно защото не знаем. Не ми се струва редно да ограничаваме някакви хора, които евентуално искат това нещо да им се случи. Плюс има много деца, които са без родители, които са изоставени и според мен е по-добре за тези деца все пак да имат някакъв дом, макар и от в еднополов брак. Не съм сигурен в това. Аз така мисля. Да. Не съм сигурен в това. Да, бе, да. И аз съм disagree. Защото не съм сигурен в това. Защото съм малко по-старомоден от тази гледна точка и защото отново това е една летва, която постоянно леко бутаме нагоре. Мен това вече ме дразни ужасно. В смисъл, да, не мисля, че толкова много трябва да се разбутва това. Да. И сигурно хората, нали, които са от един пол и искат също да имат деца, много не го харесват това като мнение и много ги боли заради това, но вижте, има един. Винаги има някакъв трейд-оф. Так, съжалявам, че просто е така. Има и в това да кажем да имаш дете, което е синовено в еднополов брак. Трейд-офът е, че да, то хипотично няма да израсне толкова добре, колкото в еднополов брак. Обаче, ако алтернативата е да живее по институции, според мен е по-вре... Ако алтернативата е на следващия ден да го осинови нормална... Не нормална, двойка от мъж и жена. Да, бе, как се сказа. Добре, обаче, ако това не се случи... Ако се случи, смисъл същия добре, шанса. Да. Добре, не знам дали е същия обаче, шанса. Виж, има статистики за тези неща. Има нещо като пък контраргумент, примерно за твоя сценарий. Ти казваш, че нали, едно дете е по-добре да бъде осиновено от нали, двойка от един същи да, пол. Казвам, не казвам, че знам дали е така, казвам, че моето мнение си мисля, че може би е по-добре. Да, може би е по-добре да все пак осиновено, отколкото да е в някакъв дом. Тоест, винаги предполагаш, че сценария е по-добре, ако е в дом и да е в еднополов нали, брак, по-добре все пак да е тук, защото все пак... Еднополов брак. Така, да. Добре, не изключваме ли факта, че примерно тези хора са привидно окей, обаче имат някакви проблеми, те се обичат взаимно, обаче все пак това има... Може да има някакви проблеми в семейството, вече като има дете. Защото реално това дете може това да бъде осиновено. Това може да се случи, без значение дали еднополова или точно. Тоест това означава ли, че ако това дете от дом го пратим към нормално семейство, нали, мъж и жена, винаги ще е по-добре, отколкото да е в дом. Не, нали? Не. Да, въпросът е, че има все пак някакъв due diligence, който се прави. Не, отиеш и кажеш едно дете, моля ти го слагат така в хартиен плик от Макдоналдс и го подават в драйв-труто. Прави се due diligence и реално при... Накам, че между се прави добре. Това е друга да, тема. Точно, друг това ще да кажа, просто да увеличаваме риска с още едно ниво. Mm-hmm. Това е моето... Окей, мисля, че всеки успя да даде мнение. Не съм почти накрая. Трябва ли да е легално порното за възрастни хора?
Какво е този въпрос въобще, брат? Добре. И тук може да се говори много по въпроса, но аре така. Не, какво може да ти причини, а трябва ли да е легално? Да. Аз ще фърля бомбата, че съм несъгласен. Не съгласен си? Да. Не трябва да е легално порното? Да, сега ще кажа, защото мисля, че в днешно време вреди много повече на хората. Аха. Какви са хората, мисля, които са нон-стоп, свикнали си, че това е супер нормално, супер достъпно. 90, не знам колко процента от мъжете, които ежедневно посещават порно сайтове, те забравят какво да си във връзка. Те с лично нея много по-трудно могат да са моногамни. Абсолютно да. И затова според мен всъщност не е добре. Mm-hmm. Да има толкова достъпно порно и всеки да може 5 пъти ден да си набие тапанарка, докато гледа някакви жени, които са в тотално нереалистични сценарии и които той по никакъв начин не е дори близо да има в истинския живот. Mm-hmm. Това му бива и драйва, и го вкара в една илюзия, и той става мързелив mm-hmm. и в една връзка. В смисъл, mm-hmm. за какво се трудиш при положение, че... Че имаш мост, да набиеш тапанарката. И не можеш въобще да погледнеш на една връзка отвъд това сексуално задоволство. Аз по-скоро мисля, че не, ако почнем можеш, да забраняваме нещата, които вредят по някакъв начин на хората, трябва да изпозабраним половината свят и заради това по-скоро съм strongly agree. Аз съм... Съгласих се, да. Аз давах, мисля, по-рано давах примера с това, че като забраним нещо, има да, по... Да, това ще ти кажа, че малко... Чакай само една метка. Променям си отговора за на агри, за... Изказах моето съображение и... Да, защото малко ме противоречен това, което каза в началото. Така е. И мога ти го кажа това, което каза Ску, е пълен факт, защото аз като човек, който е работил по Черноморието, нали, такива хотели за туристи, мога да ви кажа кое е първото нещо, което правят хората в държавите, които има забранено порното, като дойдат тук при нас. Теглят порно? Теглят порно. Ама това съм го чувал и от някакви други хора, че идвали тук и си теглили на... Да, теглят си, хардискове, че да си... Те идват до тук, защото България е супер за казина, защото за много страни, където е забранено, България е най-близката дестинация, където може да си чупат парите. Да, имаше един пичага, идва, нещо му се працака от телефона и идва да му го оправя в магазина. Там, където работих в хотела и отварям, съм такъв, човек имаше сигурно 20-30 линка download, нали, на такова, на порно и викам, пич, телефонът ти просто е забил. От порно. Смисъл, той има вирус и някакви неща подскачат там, някакви реклами, че да си, да, така че това не мога да го спреш по принцип. Okay. Добре, още три тегави въпроса. Добре, един тегъв. Това, което се случва на закрито в спалнята на двама възрастни индивида не е работа на държавата. Превеждам го буквално, затова е криво. Да. Добре. Тегаво е. Аз съм цъкнал обаче strongly agree. И аз съм цъкнал strongly agree. Защото пише... Междутно, понеже го чета на английски, consenting adults. Тоест, има съгласие между двамата възрастни човека, какво ще правят тази спалня. Mm-hmm. Всякакви секс играчки могат да си ползват каквото искат. Да, не би следвало това да... Могат да се разпъват от тавана, всичко точно. Да, просто могат да се раздаде по друг начин, обаче няма да заглаваме сега. Да. Никой не може да се чувства натурално хомосексуален. Откъде я знам, човек? В смисъл, как отговаряш на такъв въпрос? Откъде я знам? Кажа, има ли животни, които са хомосексуални? Има сигурно. Има. Да. Има със сигурност. Ама аз не съм. Чакай, аз не съм сигурен дали са хомосексуални, защото съм виждал котката ми да прави секс с чехъл, с матрак, с всичко. Консистентно избират еднополови отношения. Консистентно. Не е от време на време са разгонани да... Добре, ама ние не приличаме на пингвините. Моята котка гонеше брат ми да го такова го прави, като беше разгонен. Така че... Не съм сигурен колко тези животни осъзнават всъщност и също така кучетата, доколкото знам, го правят това с цел да... С цел доминантност, да. Да, да, така че... Все пак ще кажа disagree, според мен някакви хора могат да се чувстват натурално хомосексуални, защото са ми казвали така. Не защото да, знам. Аз не, да, няма как да го аз знам. Аз не мога да знам също, аз също казвам disagree. Толкова, не съм чел толкова по темата, така че цъкна на disagree. Последен въпрос. В днешно време, това колко сме отворени за... Към секс като тема е прекалено. Strongly agree. Само да помисля малко.
различните контексти. А, не, чакай бе. Отвореността. В днешно време отвореността към секса е отишла твърде далеч. Да. А не към темата, към теми за секс. Да, аз отвореността може би към съм... секс. Openness е като цяло колко сме отворени към темата да се дискутира. И не, не, само това според мен. Openness about sex. Да, да. Ами имаш предвид и... Да, то, и да го правиш. То, покрай това, другото, това, едното покрай другото. Да го дискутираш, да го правиш и... Въпреки така, това, отговора ми един и същ. Да, готови ли сте ви? Да. Аз не. Това е последния. Добре. Аз съм агри. Аз съм стронгли агри. Аз си мислих и такъв дръпнах едно назад. Мислих си да съм стронгли гри и последния момент преместих. И аз мислих съм стронгли гри, бе викам Арса, няма толкова ясно гри. Изразено мнение, да. Но да, по-скоро съм съгласен. Аз ще обясня според мен защо аз съм стронгли гри, може да кажете. Но според мен това не случайно, все едно хората години наред и в Библията е описано и така, че тази тема по принцип е лична и може да доведе до деградация на обществото, нали, Содом и Гомор и така натък. И това го виждам на практика, как сме отворени към хукъп културата прекалено много и не осъзнаваме, че всъщност секса по принцип води до деца. Секса води до отговорност. И нещо, и това е нещо, което в днешно време не разбираме, тъй като вече има презервативи, хапчета, има аборти и така нататък. Презервативи има между другото преди много-много години, още обаче само за най-богатите ексклюзивната да. На... И реално, дори да имало и преди 1000 години, и преди 2000 години да имало, това не променя факта, че по принцип натурално, ако правим секс, има много голяма вероятност да забремене, примерно, жената. И виждам как в момента тази тема и това, че се обсъжда толкова свободно. Седно това е една разменна монета, която нали, просто видя някакъв човек, изкейфил те, бам, правиш секс веднага. Обаче по принцип това би довело до деца, би довело до договорност, би довело до бъдещо поколение. И виждам как жените стават все по-малко отговорни към това нещо и затова отиваме към абортите после, защото много жени, ако им обясниш какво представлява аборта, те няма да направят аборт. Да, те много жени не правят аборт. Като имат някаква вече представа за това какво, да, какво представлява. Да, за това според мен съм стронгли. Решават, да. Че въпреки да това ще го направят, за, по съжалява цял живот. За резултатите предлагам всеки да каже според него другите два какви са. Аз и знам. Аз съм десен, може би десен до там либертариан, как беше? Либертарианец. Десен либеро. Беше десен либертарианец. Да, той имаш четири измерения. Имаш ляв десен, либерал и консерватив. Да, сега ще видим какво беше. Да. Според мен си десен консервативен малко повече. Или... А, да, може, да. Да. Всъщност, да. Аз най-вероятно съм либерал център. Не мога да пресен. Според мен си дясно либерал. То има ли такова нещо? Да, то те поставят на скала. Цъкаме. Според теб, аз какво съм преди да такова? Да цъкна. Десен, но по-към средата. Да. Десен си, към, но по-към центрист, средата. Нали? Да. Да. А по либерал и консерватив? Той е... Ти го цъкна вече. Да, той е авторитариан и... Той е либертарианец и на български знам как това... Авторитарен. Да. Окей. Okay. Ами най-вероятно си по-скоро либертария. Не, не мога преценя. Да, и аз мисля, че съм център либерал. По-скоро, да. Цъкнахте ли? Ух! Как го четеме това сега? Долу, след най-долу. А, най-долу. Най-долу. Не, всъщност не най-долу, по-горе по средата. So, your political compass. Yeah, да. Пише ми economic compass. Left, right, 8,25 ми индекса и social libertarian. Това мога да му кажа на бурса на английски лад. Economic left, right, 3 и социален social libertarian, authoritarian са минус 2,51. Тоест, леко десен, леко либертарианец. Много леко десен. Леко десен, да. Аз съм far right. Аз съм economic. За тебе предполагах. Извън графиката съм. Economic left right съм 0.63, другото това social libertarian. Скула центрист също. Минус 1.95. Ти си, значи, ти си... Къде бе тази точка е копа? Значи ти си център много леко right. What the fuck? Център десен.
Къде съм? Леле, майко, стане off the chart, дясно. Да. Е, така съм аз. Застан бях сигурен. Ти добре, си доста център на... Добре, я си направите по един скриншот, за да ги сложа в, в подкаста. Аз не знам как се прави скриншот с нещо. Окей, на телефона ти не е да. Я ви на кой приличам? Горе има... Кепче. Аз на кой приличам? Шернете ми ги на... през това. Аз съм близко до Уругвай. Какво? И Свицерланд. Къде го видя това? Е, горе като напишеш take a look a few contrasting nations. Мен ме ня в този чарт там, където съм аз. Да. И мен ме няма. Я при тебе как е? Е, в смисъл, виж, е това е тук, нали, right, да, дясно. Да. И това са... Аха, да. Аха. И също така долу може да видите... чакай, къде беше, бе? А, не, всъщност имаше някаква картинка. Има картинка, която беше някъде в Google, да, която показва различни известни личности, къде се позиционират. Примерно Сталин, Хитлер, Рузвелт и така нататък. Така че може да видите... ли ги избрат тия първите двамата? Не са ти лични герои, господин Десен? Е, аз съм много далеч от техните резултати. Да, бе, знам, бавам се. Леле. Да го приключваме ли? О, да. Добре. Само 3 часа. Е, да, ама пък предполагам много интересни, защото да. Готиното на здраве. Уоу! Сори. Готиното на такъв тест е, че реално минахме супер много теми. Да, направо. Брутален тест. На бързо такова. Алергията ме тресна. Да. Добре, айде, това беше всичко от днешното видео. Сегътно. Не забравяйте да влезете в нашото Patreon общество, където ще пуснем този въпросник, за да го направят и другите. Да видим какви хора сме предимно. Ти не спря. А? Не знам, що правиш това. Показвам. Импакт. А, импакт. Да, импакт. Върно е тук, да. Оставете ми коментар. Цъкнете долу на камбанката. Цъкнете, дайте лайк. Оставете ми коментар. Абонирайте се. Направете теста и кажете къде сте. В Spotify и iTunes. И кажете какъв е вашия резултат. Къде сте, човек? Кажете как сте се справили. Къде сте, хора? Ай, манячета, беше много приятно. Между да се подиграва, става от Ямбол. Къкта и... Аз съм от Хасково, скоро от Поморие, така че... Да. Ако сте много леви, ще ви кажа къкта и... Между другото, аз съм роден в София. Селяни. Тихо е. Гражданино. Къде си, здрасна, бе?